Както има предупреждение и срещу мен. Една сестра ми се обади, сънувал някакъв сън, който вижда, че един ангел стои до мене и казва: аз съм в църквата, а теб те няма. Къде са тия? Защо закъснявате? Защо подценявате присъствието ми? Аз съм закъснял. Той, други. Не закъснявайте, някои идват в 3 часа. Накрая да се помолим, защото трябва да се помолим. Значи не им се слуша словото, а само да се помоли. Значи снощи ми се обади, вика: разбирам, че не е човек, защото е много красив, нито е жена, нито ангел. Вика: защо закъснявате? И така, мили брати и сестри, прощавайте за това, което съм закъснявал до сега. Нали? И занапред да сме тук, защото точно в 2 часа Господ ни чака. И представете си, президента е дошъл тук и ни чака, и ние се влачиме един по един и идваме. И в 2 часа имаме среща. Господи, слава да бъде на името Ти. Алилуя. Събрали сме Твоето име, молим Ти да ни простиш за това, че сме закъснявали много пъти. Да, Господи. Моля Те, Господи, да простиш на братята, на сестрите, да не се оправдаваме. Има мъгла, има задръствания, няма превоз. Моля Те, Господи, да не се случи така, че да закъснееме и заграбването, когато дойдеш и ти да кажеш: не ви познавам, вратата е заключена. Да не сме от ония, които ще тръгнем да обикараме, да търсим масло за светилниците. А сега е времето, когато трябва да ги заредим. Амин. Слава да бъде на името Ти. Алилуя. Слава Ти. Господи, благодарим и Ти, усещаме, че сме тук, Ти си тук между нас. И затова Те молим и да ни помилваш, да ни благословиш. Да ни простиш, каквото се грешихме през тази седмица, с думи, мисли и дела, волно и неволно. Сили ни дай ние да прощаваме от сърце на всички уния, които ни оскърбяват, които ни удълват, които ни пречат. Да, моля Те да ги благословиш, да ги помилваш и да ги водиш към спасително покаяние. Амин. Господи, Ти знаеш много пъти. Много хора са представени тук за съвършено и царение. Да, Господи. Ние Ти благодарим и за тия около 20 души и царени от рак. Алилуя. Но има и такива, които все още молим се и няма резултат. Ние Те молим за тия, които да откриеш причината, да им даде спасително покаяние, да се отречат от наследствена обремененост, да се отречат от разни ереси, за с които са заквасени хората. Молим Те, Господи, да им дадеш сила, защото лукавия ги е вързал, ние виждаме. Алилуя. Как и караме да се отречат от тая ерес за децата, за сестрите на Исус. И те не могат, защото са вързани. Сили дай на такива човеци, а на тия, които разпространяват ересите, ги изобличи. На сън, в нощно видение, чрез обстоятелствата, изобличи ги да не разнасят ереси по църквите. Господи, молим Ти за подобно събрание. Тоя момент, тази вечер, в утрешния ден, в този град, в цяла България, по целия свят, ще има богослужение в Твоето име, Господи, и молим Ти да присъстваш на всяко място, където дори двама са си събрали, дори един се моли: Господи, бъди навсякъде, слава да бъде името Ти. Молим Ти, Исусе Христе, Сине Божий. Без Твоята благодат нищо не можем да сторим. Защото за това Те моля. За благодат, за хваление, за благодат, за четене, за благодат, за говорене, за благодат, за молитва и за благодат, за служение. Амин. Моля Те за Твоята благодат. Господи, побилвай ни, благослови ни, Душе Святи, бъди между нас. Ти ръководи това събрание. Благодарим Ти, Господи. Помогни ни така да живееме, че да бъде живота ни за Твоя слава
и за наша радост. Амин. Слава да бъде името Ти. Благослови страната ни, Господи. Ти знаеш, че Сатана ни изисква поради многото национални грехове на България. И ние те молим и да ни простиш националните грехове. Да се смириш и да чуеш молитвите на Твоя народ, на Твоите свети. Господи, чуй молитвите за България. Защити страната ни от природни бедствия. Защити ни, Господи, от вътрешни и външни врагове. Защити църквата си от вътрешни и външни врагове. Опази стадото си, Господи. А свирепите вълци ги разкривай, изобличавай. Защо те молим и за лисиците, които се промъкват в църквите и съблазняват. Моля те, Господи, и те да бъдат разкривани и изобличавани. Слава да бъде на името Ти. Жив си, Господи, слави ми и величаваме Твоето име и помогни ни. Наскоро ще си спомним за Твоето Рождество. Да го посрещнем радостни и честити. Слава да бъде името Ти. Благослови нашите противници, они, които ни удумват, които ни кълнат. Молим и Те, особено Те моля за Иванка, Господи, която знам, че ме кълне постоянно. Помилвай я и развържи от този демон. Благослови я, Господи, и развържи я да стане от количката. Слава да бъде името Ти. Милост за тия, които са насилвани от лукавия. И обикаляше Галилея, Юдея и развързваше, освобождаваше насилваните от дявола. Молим и Те, обиколи България, обиколи София, обиколи църквата, развържи насилваните от лукавия. Постиги на свобода, Господи. Слава да бъде на името Ти. Благослови, освети, очисти това място, слава Тебе. Намираме се в Твоето присъствие и помогни ни пред цялото време, докато сме тук на това място, да помним пред кого и в присъствието на кого стоим и седим. Амин. Значи Иванка я видях обесена на бесило. Ако бе много... Каза, намираме се в Твоето присъствие. Виждам един вертолет да се издига в небето. Намираме се в Божието присъствие. Молете си за Иванка. Вижда я обесена. Коя песен? 88. 8-8. Отворна мощ в кръвта на Христа, има сила, чудотворна мощ в кръвта, кръвта на Христа. Отворно слово на изкъщи дни, мощ пречудна мощ, се гри в кръвта. Прекрутна мощ има в кръвта, има сила, чудотворна мощ в кръвта на Христа. Има сила, чудотворна мощ в кръвта, кръвта на Христа. Огня усняга си защити, мощ пречудна мощ, сестри в кръвта. Рани греховни изчезнаще си, пречудна мощ има в кръвта. Има сила, чудотворна мощ в кръвта, на Христа. Има сила, чудотворна мощ в кръвта, скъпа на Агнеса.
судя служи, желаешь ты, мост пречет на мост, все крепята, недолго славы, желаешь ты, пресуд на мост и макрята, и масила, чудотворна мост макрята, на Христа, и масила, чудотворна мощь пократа, скапада, агнеца. Пловдивската православна християнска телевизия разглеждат откровението Иван Николов по... Между другото, ако е същия той Иван Николов, аз го познавам от малко момче, баща му беше свещеник, ходил съм от тех, православни християни. Когато бащата каза на колене, децата, две вручите имаше той, дъщеря, син, всичко беше на колене и като започваха да се молят, усещаше се страхотно помазание в този дом. Помазание в този православен дом. Баща му сега се Димитър. Аз съм ви казал, нали, той си да не ги осъждаме хората, когато така разсъждава. Брат Петре, кой върх на планетата е най-висок? Към Еверест или Чумолунга? Така, това е Чумолунга, най-високия върх на планетата. Така ли? Да. Това е православие. А вие вика сте там 50-ти като черни върх и вие сте некви върх. Бъркове, абе, викам, добре, добре, айде, вие сте най-най. Всеки чита себе си за най-високия, но като ме заведе от тек, бех настроен малко така, да се препирам с тек. Като започнаха да се молят като коленичи към всички и като викнаха към Бога, къщата се напълни с огън. Така че, дали той е православен, дали е баптист, дали е методист, но между другото, пастирът каза, че който познава Васко Василев от Баптистската църква е починал, значи утре ще има някакво възпоменание, Васко Василев от Баптистската църква, широко се казва Милка, аз ги познавам, ходил съм от тях, той е много по-малък от мен, но какво да правиме, там в небето, няма ред, когато Господ каже, тогава се явяваме пред Него. Верно е, че и лекарите се стараят да удължат живота на човека, природолечителите се стараят, то аз бех в едно село тук до Перник, на сватба, и там се запознах един брат 90 и няколко години и казвам, сигурно си бил овчар. Вика, 30 години в мина. Миньор. И си спомням, аз бех младеж тогава. Вика, братко, дълголетието го дава Господ. Може да спиш на планината там, защото аз пък по-късно разбрах това, че имах един колега, който беше хижар, държеше една хижа на Витоша и там цял живот на Витоша на чист въздух. И преди 40 години може би си завина човек. Така че там, че си на чист въздух, има значение. Не да го отхвърляме чистия въздух, обаче дълголетието идва от него. Него бех на имен ден на майка ми, света Ана, нали Ана се казва, поздравява всички вас, които я познавате. Сестра ти. Сестра ми. Тя е на 93-та година кара и е бодра, Бог да я благослови. И само говори, Господ ще си ме взима скоро, Господ, бе няма да те взима, мирувай се, бе, 100 години ли да стане? Ей, да стане 100 какво това? Господ е казал, колко е граница? 120. 120. Границата е 120.
Все притеснени. Съжалявам, онзи ден слушах брат Илия Миланов. Аз вика, ми остават още 2 години и половина, на 70 години си отивам. Защото Господ е казал, определям 70 години. Абе не е 70, ме яд като го гледам, че ги говори тия приказки. И чака сега 2 години и половина да си замине. И моя да си замине. Ако ги чака. Дали? А от псалмите, дето е чел. Моля? От псалмите там. От псалмите, да. 70-80. Живота на човека е 70, ако има сила 80. Да. А той го е повярвал и остават ми още 2 години и половина. Не знам кога го е казал, може и да се минали, ако е запис. Дано да е запис. И така, стигнахме до 11-та глава на Откровение. Малко, така, не е много интересна, тия глави не са интересни, но това са пророчества, ние не може да ги прескачаме, защото имаме Откровение, аз съм се молил с един брат пастир, той се разсърди тогава, Господ каза, от първа глава на Матея до 22 на Откровение. Наред всичко от то Слово Божие на Новия Завет трябва да се чете и да се преправда, а не да се избират такива места, където на нас ни харесват, където ни е приятно. Дали? И така, 11 глава от Откровението на Свети Иоанна. И даде ми се търс, подобна на жезъл, и ми се каза, стани и измери Божия храм и жертвеника и ония, които се покланят в него. А външният двор на храма изключи и го не измервай, понеже е даден на езичниците. Те ще тъпчат светия град 42 месеца. И ще дам на двамата мои свидетели, и те облечени във вретище ще пророкуват 1260 дена. Това са двете маслинени дървета и двата светилника, що стоят пред Бога, Господа на земята. И ако някой иска да ги увреди, огън ще излезе из устата им и ще погълне враговете им. Ако някой поиска да ги увреди, така трябва той да бъде убит. Да имат власт да затварят небето, за да не вали дъжд в дните на тяхното пророкуване. Имат власт над водите да ги превръщат в кръв и да поразяват земята с всякаква пораза, колче поискат. И когато завършат свидетелстването си, звярат, който излиза из бездната, ще встъпи в бой с тях, ще ги победи и ще ги убие. А трупът им ще останат по стъгните на големия град, който духовно се нарича Содом и Египет, дето и Господ наш биде разпнат. Мнозина от народите и колената, от езиците и племената ще гледат труповете им 3 дена и половина и не ще остават да бъдат положени труповете им гробове. Жителите на земята ще се зарадват за тях и ще се развеселят и ще си пратят дарове един другиму, понеже тия двама пророци мъчаха жителите на земята. Но след 3,5 дни от тях ще влезе дух на живот от Бога и те ще се изправят на нозете си и голям страх ще обземе ония, които ги гледат. Тогава ще чуят висок глас от небето да им казва, възлезте тука, и ще възлязат на небето в облак и враговете им ще ги видят. Понеже аз ще стане голям трус и 10-та част от града ще падне и от труса ще загинат 7000 имена човешки. Останалите пък ще се изплашат и ще въздадат слава на небесния Бог. Второто горко мина, ето скоро иде трето горко. Затърби седмият ангел и се разнесоха по небето силни гласове, които викаха, царството
на света стана царство на Господа нашего и на Неговия Христос, и то ще царува во веки веков. И 24-те старци, които седяха пред Бога на престола си, паднаха ничком и се поклониха Богу, казвайки: Благодарим ти, Господи Божи Вседържителю, който си, който си бил и който идеш, задето си проявил твоята голяма сила и си се възцарил. И разлютиха се народите, и дойде гневът ти, и времето да бъдат съдени мъртвите, и да дадеш отплата на твоите раби, на пророците, на светиите и на ония, които се боят от името ти, малки и големи, и да погубиш губителите на земята. Тогава на небето се отвори храмът на Бога и се яви ковчегът на завета му в неговия храм. След това се явиха светкавици и гласове, гърмотевици и трус и голяма градушка. Амин. Така, може да седим. Даде се тръст на апостол Йоан да измери тръст като жезъл, да измери Божия храм. Жертвеника и уния, които се покланят там, но външния двор да не измерва. В 22 глава също четем, че един ангел ще измери Божия храм, който е новият Йерусалим. Разликата между Божия храм и новия Йерусалим. Ние се чудиме как той Йерусалим ще дойде тук на тая земя, как ще слезне от небето, как ще се заселят новия Йерусалим, само записаните в книгата на живота, но няма защо да се чудиме. Господ като каже нещо, то ще стане. То ще стане. Така. И който говореше с мене, имаше златна тръст, за да измери града и портите му и стените му. Градът е четвъртит. Дължината му е колкото широчината. Той измери града с тръста и намери, че е 20 000 стадии. Дължината, широчината и височината му равна. После измери стените му, които бяха 144 лакти, с мярка човешка, която е и ангелска. Един стадий е равен на 185 метра, а 20 000 стадии са 3700 км. Новият Йерусалим, дължината му ще бъде 3700 км. Аз не знам от тук до... тук къде може да има, ако не се лъжа, до Москва е 2000. Значи до некъде до Китай. 3000 км ширина и дължина. Това е новия Йерусалим. И апостол Йоан го вижда. Но какво става след това? Ще дам на двамата мои свидетели и те облечени във вретище ще пророкуват 1260 дена. Това са двете маслинени дървета и двата светилника, що стоят пред Бога, Господа на земята. Това са двамата светилника и предполага се, че това са кой? Енох и Илия, които не са видяли смърт, които стоят в небето. Те ще дойдат и ще изобличат Антихриста. И ето какво им е дадено. Това са двете маслинени дървета. За тия две маслинени дървета пророкуват пророците. Даде им се власт да воюват 42 месеца. 42 месеца равни на 3 години и 6 месеца. 3 години и половина. И тук ние знаем за тези маслинени две дървета, за които говори пророк Исаия, и пророк Еремия, и пророк Осия.
какво ще правят те на земята. И ако някой иска да ги увреди, ще излезе из устата им огън и ще погълне враговете им. Ако някой поиска да ги увреди, така трябва да бъде той убит. Те ще бъдат неуязвими. Неуязвими по никакъв начин. И Антихриста ще, в крайна сметка ще ги убие. И пророк Исаия пророкува и казва: Той, Господ, ще съди сиромасите по правда и делата на страдалците в страната ще решава по истина. С жезъла на устата си ще поразява земята и с дихане на устните ще убие нечестивица. Какво означава това? Че в тия двама свидетели се е вселил Господ. Вселил се е Господ и Той върши тия дела. Не те, а Той. Чрез тях. Еремия. Затова тъй казва Господ Бог Савоот. Задото говорите такива думи, ето аз ще направя моите думи в устата ти огън, в устата на Еремия. И тоя народ дърва и той огън ще ги погълне. Еремия ли ще ги погълне? Който огън? Огън е на Божия гняв, който всеки момент може да дойде и върху тая земя, защото знаете, че земята се е развратила, да не говорим и за тия неща, да не се споменава. Нали, за това, което се иска, каквото иска там цареградски, не знам какви, свобода на гносотиите, на земните гносоти, и ще дойде огън и ще ги погълне. Пророк Осия, за това аз ги поразявах чрез пророците и ги биех с думи на устата си и съдът ми е като изгряваща светлина. Това е работата на пророците. Не да гаделичкат слуха на хората. Не е такива пророчества, а пророчества, които изобличават, за да докарат хората до покаяни. Те изобличават, да казват истината, за да се събуди този народ, защото живеем в трудни времена, няма защо да се заблуждава. Слушам по амвоните, чакаме сега в България голямо съживление. Чакаме голямо съживление. Чакаме, казва Исаия, мир, а мир няма. Защо няма мир? Защото няма мир за нечистивите. Искаме ли да има съживление? Искаме ли да има мир? Ами, покай се, бе, народе български. Покай се, престани да лъжиш, престани да крадеш. Казва ми нещо, една сестра Галина идва между нас, помните ли си, тя беше бременна. И докторите беха казали да махне детето, защото ще се роди с аномалии, да се махне. Обаче мъжът и казал, няма да махаш детето, както се роди, както ни го даде Господ, така ще го гледаме. Детето се роди съвършено здраво. Аз съм свидетел на братята, които казват: Моя баща не може да се покая. Той е непоправим. И между нас има един брат, няма да го казвам. Моя баща е непоправим. Разбираш ли? И аз започнах да се моля за баща му. И баща му казал: Ела в гаража, че искам да говоря с теб. Отивам в гаража и той казва, той е тираджия. Както си карах колата по Европата, посред нощ, поглежда, вика надясно, до мене седи някакъв мъж. Абе, как се качи ти тук, бе? Бе, кой те качи тук, бе? И пак гледам шосето. Погледам, няма го. Вика, кой е той? Викам, дошъл ли да те прибира и да те води в пада? А какво трябва да правя? И как какво? Дигаш ръцете нагоре и викаш, Господи, помилвай. И както бехме в гаража, там справи стоихме, той дигна ръцете нагоре, Господи, помилвай ме, моля ти се, смири се над мен. Може ли Господ да ги промени? О, колко лесно ги промени. Колко лесно ги промени. Ами Савел, кой беше Савел, гонител на християните? Промени ли го? Промени го. Така че
предлагам да се молим и за този човек Кирил. Той заплашва, той вече е започнал. Той е залил бензин там на неговата приятелка, защото не искала, тя не искала преди да се венчаят да спи с него. И той се е досъл и налил бензин на вратата и запалил къщата. Който и ще да е, трябва да се молим и за тия хора, защото света се побърква. Все повече и повече натоварени, измъчени. В моя вход има един младеж, не е добре. До другия вход, друг, по-натам двама души. Нещо става страшно. Бесовете взимат власт. Защо? Ма защото не искаме да изпълняваме Словото Божие. Искаме да го слушаме, да го проповядваме, но да не го изпълняваме. Какво ще стане? Тие, които го слушат, проповядват и не го изпълняват. Строят си къщата къде? На пясъка. На пясъка до морето там. На ивицата пясък. И като духне вятъра, и като заваля дъжда, и като издоха вълните, и като удариха тая къща, и тя какво стана? Срути се и срутването беше голямо. И сега ще дойде това време, още не е дошло, това е бъдещето за тия двама свидетели. Некои читат, че са дошли, че са преписват си свои такива, че са те некои си велики евангелизатори. Ще дойде това време и те ще пророкуват 3 години и 6 месеца и ще предупреждават хората за това, което има да стане. И ние сега се молиме и тук предлагате вие, Господи, това е писано, ама ти можеш да го отложиш. То може да не стане. А ти можеш, Господи. Това, което е писано, тук ще стане. Това, всичко това ще се изпълни. Всичко това ще се изпълни. И ще дойде време, когато ще бъде трудно на хората да дишат от тия нападения. Нали, имах едно видение, аз се помоли за тия вълци и лисици, че върви една сестра, влиза и след нея една глутница лисичета, такива и вълчета, по-големи вълчета, води глутница, лисици и вълци. Какво е това видение? Какво е лисицата? Какво представлява? Какво представлява лисица? Хитри. Лукави, лукави. А вълците са да дойдат, да порастат и да почнат да късат стадото и овците и агънцата. Но Господ, това според мен, това видение означава, че идват духове, между в църквите навлизат такива духове, на лукавщина, духове на лъжа, на измама и на грабителство, на ограбване. Тия двама пророци имат право да затворят небето, за да не вали дъжд в дните на тяхното пророкуване, 3 години и половина, ако искат. Имат власт над водите да ги превръщат в кръв и да поразяват земята с всякаква пораза, колчен поискат. И сега затварят тия пророци небето и ние казваме: Господи, защо има дъжд? Да се молим и за дъжд. Брат Христо, летото викаше: брат Петре, давай да се молим и за дъжд, защото копав дава на 2-3 сантиметра надолу и камък. Сухо! Сухо! И ние ще се молим и ще викаме, обаче няма да стане. Защо? Защо тия пророци са затворени небето да не валиш? По времето на пророк Илия викаха ли за дъжд? Викаха. А кои викаха? Валовите пророци. Викаха, викаха и той ми се подиграваше и каза: бе, викайте по-силно, защото вал може да е заспалан и да пътува некъде и да може да ви чуе. Викайте и те викат. Викат колко си могат. Да не сме и ние такива да викаме, да викаме за нещо, а Господ да мълчи. Да мълчи. Защо?
защото някой е затворил небето. А защо е затворил небето? Ами защото за това сме заслужили. Така че ние се молиме, но казваме да бъде волята. Аз съм слушал много проповеди, в които казват, тия хора, които се молят и казват да бъде волята ти, те не вярват в Бога. Напротив, тия, които казват да бъде волята ти, повече вярват от тия, които викат и настояват и нищо не се получава. Да бъде волята ти. Защото неговата воля е съвършената. И неговата воля е добрата воля. И неговата воля не е по-лоша от нашето желание, защото ние много често, нали, казахме за тия молитви, прибери си го, прибери си я. Какво значи това? Ти си по-милостив от Господ, така ли? Той не знае кога да я приеме, бере и кога да го прибере. А ние да му кажем, Господи, прибери си го. Защото ние сме по-милостиви, защото този човек си мъчи. И той ще го прибере или ще я прибере по-рано, тя се буди, пада там и цяла вечер ще мъчи. И чакайте малко. Той знае кога да я прибере. Когато си признае греха, когато каже, Господи, и това съм правил, и това съм правила, и това прави, моля те, прости ми, и той е грех, и си изповяда греховете. Тук стана дума, тази вечер, на кого да изповядаме греховете си. Ели казва, че трябва на свещеника. Има специални изповедници, католическата и православна църква, има изповедници, на които може да отидеш да се изповядаш, защото те са по-стари вярващи, с по-дълъг житейски опит. Обаче Божието Слово казва един на друг. Нали? Знаете. Да. Изповядвайте един на друг греховете си и молете се един за друг, за да оздравя. И в този спор аз не мога да взема друга страна, освен страната на Словото Божие. Нали? Но католиците и православните казват, не, само на свещени. Само на свещени. Защото той няма да те осъди. Свещеника, ако те осъди, той ще отговаря за този грех. Ама ние като си изповядаме греховете един на друг, не е редно да ги разнасяме след това и да ги разказваме, защото може да пострадаме. И така говорим и за тия свидетели. Но когато завършат свидетелстването си и минат тия 3 години и 6 месеца, тогава Бог ще разреши на звяра, който излиза из бездната, да ги убие. Ето Бог допуска да бъдат убити. Нали? Те са негови свидетели. Ама защо Господ можеше да ги запази? Ебе, можеше. И обърнете внимание по-надолу. Мнозина от народите и колената, от езиците и племената ще гледат труповете им. Как? Много племена и народи ще гледат едновременно труповете им. По телевизията, бе, хора. А когато апостол Йоан е пророкувал, имаше ли телевизия? Той дали се запитал, ма как, Господи, и тия племена, народи и езици ще ги гледат през това време? Как ще ги гледат? Къде ще ги видят? Как ще ги гледат? Ама сега за нас е лесно да разбереме как ще ги покажат по телевизията, ето. И интернет повече. А? По интернет повече. А по интернет още повече, каза брат Христо, ще ги гледат. И ще се изпълни това, което Господ е казал. Жителите на земята ще се зарадват за тях и ще се развеселят и ще си пратят дарове един другиму, понеже тия двама пророци мъчиха живеещите на земята. Не дай си Боже някой от тия пророци да е казал, коронавирус на тия жители, малко да си стреснат. Малко да си стреснат. И ако жителите разберат, че двамата пророци са казали това и спре коронавируса,
Ще е, отдъхнахме си да се махат тия пророци. Тук продължаваме във второ Солунците. Тогава ще се открие беззаконникът, когато Господ Исус ще убие с дъха на устата си и чрез блясъка на своето пришествие ще изтреби. Ще убие беззаконника. Тоест, същия дух, който е в тия пророци, е Христовия дух. Е Христовия дух. Те са изпълнени, те са в тях е, се е вселил Христовия дух. Тук четахме за дъжда. Така. Това е същия дух, който беше и в Арон и Мойсей. Арон хвърли тоягата си и какво стана? Водите на египтяните се превърнаха в кръв. И зерата им, и потоците им се превърнаха в кръв. И във всички дървени, камени съдове водата се превърна в кръв. Той е същия дух, който е действал в Арон и Мойсей, същия дух ще бъде в тия двама пророци. Това е Божия дух. И той е, Божия дух е това, който върши тия дела. Той е същия дух, който извърши по времето на пророк Илия затвори небето за 3 години. През тия години няма да има нито роса, нито дъжд, освен по моя дума. Кой е това звяр, който ще убие пророците? Двамата свидетели. Това е звярът, който ти видя. Той беше и го няма. Той ще излезе от бездната и ще загине. И ония земни жители, чието имена не са вписани в книгата на живота от създание мира, ще се почудят, като видят, че звярът беше и го няма, макар и да съществува. И какво ще стане с убитите двама пророци? Труповете им ще останат по стъгните на големия град, който духовно се нарича Содом и Египет, дето и Господ наш биде разпнат. Мнозина от народите и колената от езиците и племената ще гледат труповете им 3 дена и половина и не ще оставят да бъдат положени труповете им гробове. Жителите на земята ще си зарадват за тях, ще се развеселят, ще си пратят дарове. Един друг има, понеже тия двама пророци мъчаха жителите на земята. Но след 3,5 дни в тях ще влезе дух на живот от Бога. И те ще се изправят на нозете си и голям страх ще обземе ония, които ги гледат. Тогава ще чуят висок глас от небето да им казва: възлезте тука, и ще възлязат на небето в облак, и враговете им ще ги видят. В оня час ще стане голям трус, и 10-та част от града ще падне, а от труса ще загинат 7000 имена човешки. Останалите пък ще се изплашат и ще въздадат слава на небесния Бог. Второто горко мина, ето скоро иде. Трето горко. Възможно ли е убитите да възлязат? Вчера четах идеето на Свети Мина, Атинянина. Той е друг Мина. Той е друг, той е от Атина. Макар че и той е пратен в Египет, в Александрия. И му отрязват краката в затвора. И когато на другия ден отиват, краката му са зараснали. И това е за неверие, нали? За човек ще кажа, как ще му отрежат краката, па краката му на другия ден ги има. Ама за Бога има ли нещо невъзможно? Така че и ние не можем да се съмняваме, че убити са тия двамата свидетели и само Господ каза: възлезте тук, и те оживяват и стават. Как става? Не знам, но го вярвам. Как ще се облечем в безсмъртна, нали, естество, безсмъртно естество. Сее се в тление, възкърства в нетление, в нетленно естество. Не знам как ще стане, но го вярвам, че ще стане за ония, които са верни. Микне око, те ще се променят. Те ще се променят. И видях и чух един ангел да хвърка посред небето
и да вика с висок глас: горко, горко на живеещите по земята от останалите тръбни гласове на тримата ангели, които ще затръбят. Горко на живеещите на земята. Едното горко мина, ето след него идват още две горко. Затърби седмият ангел и се разнесоха по небето силни гласове, които викаха: царството на света стана царство на Господа нашего и на Неговия Христос, и Той ще царува во веки веков. Българското царство ще стане царство на Господ Исус Христос. Искат, не искат атеисти, комунисти, нека знаят. Рано или късно царството на България ще стане царство на Господ Исус Христос. И представете си сега, президента на България е некои светия, български светия, Иван Рилски или некои друг светия. И Министерският съвет са светии. И в Народното събрание са избрани светии. Те ще се карат ли там? Не. Ще злобеят ли едни срещу други? Ще се зъбат ли едни срещу други? Ако тия хора в Народното събрание са свети, но това време ще дойде. А сега това царство не е на Христос. Целият свят, казва апостол Иоанн, лежи къде? В лукавия! В лукавия! Това е царството на този свят. Е, има и християни в Народното събрание. Дай Боже да има и Министерския съвет. Дай Боже. Дай Боже. Обаче не очакваме от това, че ще стане нещо по-различно от това, което каза на времето Жан Миденов. Аз го помнях, запечатал ми се на трибуната, вика: без Бог, без Господар ще направим България рай. И така направиха България рай по времето на Жан Виденов, че заплатата ми беше 24 000 лева. 24 000 лева заплата. Ама един хляб беше 700 лева. Значи работа за 30 хлеба. До там я докара. За един хляб. Без Бог. Не може без Бог, бе хора. Не може да дишате без Бог. Не може да дишате, нема ли го Бога, заминаваш. Без Бог, без Господар. Но те така продължават, искат, ние ще докажем, сега ще направим. Нищо няма да направим. Нищо няма да направим. И вие ще кажете: ама ние ако се молим сега за нова министър, председател ли България ще стане рай? Ама молете си се ви. Ние сме задължени да се молим. Господ им дава ум и разум. И в дните, когато седмият ангел възгласи и затърби, ще се извърши тайната на Бога, както бе благовестил Той на своите раби и пророците. И тогава, около престола, пък имаше 24 престола, а на престолите бяха седнали 24 старци, облечени в бели дрехи, на главите им имаха златни венци. И 24-те старци, които седяха пред Бога на престолите си, паднаха ничком и се поклониха Богу, казвайки: благодарим ти, Господи Боже Вседържителю, който си, който си бил и който идеш, задето си проявил твоята голяма сила и си се възцарил. И разлютиха се народите, и дойде гневът ти, и времето да бъдат съдени мъртвите, и да дадеш отплата на твоите раби, на пророците, на светиите и на ония, които се боят от името ти, малки и големи, и да погубиш губителите на земята. Тогава на небето се отвори храмът на Бога и се яви ковчегът на завета му в новия храм. След това се явиха светкавици, гласове, гръмотевици, трос и голяма градушка. Ето я тайната, която ще се открие и за която говорят пророците, за която говорим и ние, че ще се яви един голям бял престол.
И Бог ще заповяда на мъртвите, които са в морето, да излезнат, които са в ада, да излезнат и всички да застанат пред Божия престол. И всеки ще бъде съден по делата си, какво е вършил. Но има едни хора, които няма да бъдат съдени. Това са ония, които ще участват в първото възкресение. За тях няма втора смърт. Те са блажени и святи. Кои са тия? Които опраха дрехите си с кръвта на Агнец. Които очистиха дрехите си. И онай вечер Панчо го нема. А ето, си говорихме за това, че трябва да стои, да лежим и сега, когато стане време, да, или сме болни, има какво да правим. Започвайте да мислите от както се помните, от деца на 5 години. Какви пакости сте правили? Какво зло сте вършили? Кой ви е оскърбил? Кой ви е набил? Прощавайте на всички. Прощавайте. И тогава Господ ще почне да ви говори, Святия Дух ще ви говори. И ще ви изобличава, и ще ви показва какво сте правили. Нема да ви гаданички. Ти си най-великият проповедник. Ти си най-добрият пастир. Ти си най-добрата ви свидетелка. Нема такова нещо при Бога. А Той, Святия Дух, изобличава. Да си спомни всичко, каквото си вършил през живота си. И да викаш, милост Господи, прости ми. Някой те е оскърбил. Набил те. Прощава му Господи. Ограбил те. Прощава му Господи. Халал да му е това, дето го откраднал. Сънувах един сън, че съм в една зала и там идва сестра Снежана. Аз имам много багаж някакъв и са дошли и хората и са ограбили всичко. И са ми оставили само една червена риза и една бяла риза. И аз казах, червената риза я оставям, взимам си само бялата риза и тогава страстта жена ми казва и вика, ела да видиш какво ще стане с тия, които са те ограбвали. Ела да ти покажа какво ще стане с тия, които са те ограбвали. И ми заведе в един голем салон и там навързали много чували. Отгоре вързани, чувал и вързани. Тук са тия, които са те ограбвали. И всичките те ще бъдат хвърлени. Много скоро ще бъдат изхвърлени. Нали, аз ви казах, затова съм преди, разсъждавах, че бялата риза е по милост, оправдани чрез вяра Господ Исус Христос и измити чрез кръвта на Исус. Но преди да сънувам този сън, сънувах, не сънувах, а преминавах, като лежех върху леглото си. На 5 години извърших еди какво си, на 6 еди какво си. Там ходихме, Господи, в една градина да береме, да си набереме ягоди, ама вместо да береме ягоди, да ядеме ягоди, ние оттъпкахме ягодите, а после като мина някакъв човек, легнахме отгоре върху ягоди. И целите станахме само ягоди. И това съм го запомнил и Господ ми го припомня. Защо измачкахте ягодите там на хората? И после съм малко по-голям, не знам защо съм го направил. И сега не мога да си обясня защо. Но едни хора там нещо са ми се карали, нещо са ме ядосали. И аз отидах на нивата им така картопи да ги пащам и само ги подигам. Подигнах ги и на другия ден два реди такива реда картофи и съхна. И се събраха хората и аз съм там. И ги слушам и моите родини и всички говорят, абе, как са изсъхнали тия картофи? Аз се подхилвам. Аз съм бил на 7 години. Господи, прости ми, унищожих картофите на хората. Всичко ми се повтара по-надам, по-голям. Станах на 8 години, бутнах едно дете. То падна и си удари коляното. И си чупи капачката и лежа дълго в болница. Господи, прости ми! А защо съм го бутнал? Е така, от злоба да го бутна да падне. Такива сме децата. Прости ми, Господи!
И пола горе, и пола горе, и пола горе, и пола горе. Господи, прости ми, тия, моля ти се, полковник Владимиров, виждам го, една клада и той отгоре. Моля ти се, каквото е сгрешил срещу мене, прощава му. Да се покая, да живее, да живее, да се опомни. Прощавайте на всички човеци, защото ако ние не простим от сърце прегрешенията на човеците, и Бог няма да прости нашите. Не си въобразявайте, аз съм кръстен, Святия Дух, аз съм това. Кръстен, не кръстен, ще се водиш в ада, ако от сърце не прощаваш на човек. От сърце трябва да простим прегрешенията на човеците. Ама те трябва да ми поискат прошка. Ако ти поискат прошка, още по-добре. Ама ако не ти поискат, пак прощавайте. Пак прощавайте. Защото ще дойдат страшни времена и ще се открие тайната на Бога. И тая тайна на Бога е, че Бог ще отмъсти за пророците, за служителите, за пастири, за свещеници, избити, без никой да знае. Без никой да знае. Валентина, тя е починала. Калофер. Има няколко книги за избиваните тук в България свещеници, пастири, християни по хитър, по най-жесток начин. И кръвта на тия хора вика за отмъщение. И тя идва върху синовете, върху внуците, върху правнуците на тия човеци. И това е тайната. И тая тайна е, че ние трябва да се отречеме и да осъдиме греховете на нашите прадеди, които са извършили престъпления. Защото децата ви, внуците ви ще плащат, ако вие не се отречете от тая наследствена обремененост. От тая наследствена обремененост, и я повтарям, и я говоря, и ще се открие тая тайна, и тя се открива вече. И много хора се чудят защо са на това дереже. Защото прав дядо му е извършил убийство. Или е изнасилил некоя момиче там. Или сега с неговите деца става също. И затова отричайте се. Отричайте се, не се присмивайте на това мирен договор. Не се присмивайте, защото тия, които се присмяха, си отидоха. Отидаха си и се молиха 10 000 души за това, който отвърне мирния договор. И Господ не ги чу. Тия 10 000 не ги чу. И аз се молих. И ние се молихме. И нас не ни чу. Ама Бог можеше. Да, можеше. Можеше, обаче Бог и го изговорил. Който презре това мирен договор и го отвърли. Няма да бъде изцелен. За него да се молят хиляди християни от всички деноминации. Няма да бъде царя, ако отхвърли мирния договор. Защо? Защото Бог му дава шанс. И какво е толкова тежък този мирен договор? Какво е тежък да кажеш, прости ми греховете, които съгреших с думи, мисли и дела, волно и неволно, освободи ме от наследствената обременена, разруши клетвите, прокобите, унищожи ги и освободи ме да бъда свободен. От наследствена обременост, от клетви заклинания, от пороци, от оброци, защото сме давали ние обещания и сме ги забравили. Аз ще правя това, аз ще правя онова. Аз бех дал едно обещание, че всеки ден ще давам по един лев за Божието дело. И съм го забравил. И сега трябва да давам всеки ден, на месец поне по 30 лева, трябва да давам някъде за Божието дело. Или нещо друго сме обещали. Това ще правим и не сме го направили. И Господ ще си изиска нашите обещания. Защо ти, синко, да правиш прибързани обещания и да разгневяваш Божият ангел? Защото Божият ангел ще изиска това обещание от теб, ако сме давали обещания. Ще чета по две глави на Библията всека вечер. Чал съм до някъде по две, по три и след това забравя. Или ще се моля по толкова,
Еди какво, не давайте обещане. Молете си цял ден. Молете се непрестанно, казва Библията. Как може да се молим непрестанно? Може ли? И може. Може. Може ми. Славете Бога непрестанно. Може ли? Може. Работиш и вътре в тебе Святия Дух ти запява някоя песен. И тая песен слави Бога. Или работиш си, или вие сестрите готвите там и се молите. Молите се за Криси, молите се за еди кой си. Режете картофите и се молите. Може ли? Може, разбирате. Може. Вместо да пуснете телевизора и да слушате там разправите и геронтиите и как се карат или други се ругаят, молете се, пейте. Защото идва времето, когато Господ, ето е, това е тайната. Господ ще отмъсти за пророците, за избитите християни, за преследваните, за пращаните по затворите. Нека да бъдем милостиви и тия, които са ни предавали. Аз знам, че са, казвам ви това, което майор Николов от Държавна сигурност вика, до тук ми дойде от тебе. Всеки ден пишат доноси против тебе. Едните пишат едно, другите пишат точно обратно. И аз не мога да разбера коя е истината. И искам, вика, да идваш тук да ми казваш истина. Викам, не можеш да знаеш истината. Как така да не мога да знаеш? Па не можеш. За да знаеш истината, трябва да повярваш в истината. Ти не вярваш в истината, повярваш си в лъжата и искаш да знаеш истината. Не можеш да я знаеш. Не можеш да я знаеш. Какво да правим с тия, дето са писали доноси против? Прощавам им, Господи, от сърце им прощавам. Моля ти и ти да им простиш. Моля ти и ти да им простиш. И тогава ти си свободен. Ти си свободен. И аз съм ви казал за този певец, брат Христо го и напомняше, руски певец, някакъв такъв естраден певец, го викат в КГБ и му казват, един от твоите, вика тук, музиканти, идва при нас и те клепе, вика, всеки ден пише против мен. И той отива, прегръща го и вика, братко, аз знам защо ходиш. Защото са те заплашили, че ако не идваш да ме клепеш, ще те убият или ще ти заселят някъде. Аз ти прощавам. Разбирате ли един певец, аз не знам, той е певец... Това е Владимир Висоцки. Кой? Владимир Висоцки. Същия. Дали е бил християнин? Ама засрамва нас християни. Засрамва ни нас християни. Аз ти прощавам. Знам защо си ходил. Оплашил си се. Не бой се. Защото идва времето да се открие тайната на Бога. И всеки човек ще бъде изправен и ще се разкрие целият му живот. Целият му живот. Поканиха ме веднъж на някакво събрание в митрополията избиране на какви беха тия? Епархийски съветници. Епархийски съветници. И от Долно Камарци, той е Иван Михо, свещеника ми, предложил ме мене. Там и ме викат там. И по едно време се изкараха тия старостилци, новостилци, свещеници там. И той е от Бистрици. Той. Братя, благайте, искам да ви кажа нещо. Идва времето и е много, много е близко това време. И ще гледаме един много, много дълъг сериен филм. И в този сериен филм ще видите моя живот. Как съм се родил, къде съм ходил, какви пакости съм правил, какви грехове съм извинил, покаял ли съм, не съм ли се покаял. И всичко това ще го видите. После, брате, ще гледаме твоя живот. После твоя живот, така че имайте търпение, вика, не се карайте сега, дали да празнуваме на 24-ти, дали на 6 януари, война ще се води кога?
Нито вие може да докажете дали на 20, нито вие може да докажете дали на 6. Имайте мир. Имайте мир. Ще дойде това време. Но ние вярваме, че Господ казва, ще взема греховете им и ще ги хвърля в морската бездна. Кога? Когато ги изповядаме и ги оставим. Когато ги оставим. Защото ако ги изповядаме и не ги оставим, какво правим тогава? Тук идваше един младеж. Брат Петре е православен. Молехме се за него. Всяка седмица хода при изповедника и се изповяда. И другата седмица вършат същите грехове. Какво да направя? Ма спирай, защото ще гориш в ада. Ще гориш, бе, момче. Не дай си Боже, минаваш през Витушка. Тук удрата една кола и заминаваш. Събудиш в ада. Спираш. Това, което си го правил, и той е да справя, ма. Моята слабост са младите момичета. Младите момичета. А ти женил ли си? Не съм. А утре ще ни се родят дъщери и ще правят също с твоите момичета. Е, как така? Еми така. Така ще стане. Внимавай, покай се. Така че трябва да изповедаме греховете си и какво? Да ги оставим. Да ги оставим. Имате ли въпроси към тая глава? Или въобще относно тайната на Бога, която ще се открие, която ще застанем всички пред оня голям бял престол? За двамата свидетели се казва, че ще предупреждават и изобличават, и разобличават 1260 дни, което се равнява пак на 3 години и половина. 3 години и половина. Това време, този период, от начало до край, съвпада ли с периода, за който се споменава, че антихристът ще бъде толкова? Ама разбират се, той е той. Напълно ли съвпада или преди? Те ще го изобличат. Малко преди това ще започнат да предупреждават. Има... Когато още не е... Има, едните са 3 години и 6 месеца, а другите там са 3 години и 7 месеца, но то е... Там едното е в месеци, другото е в дни. Това, което е в... Да, но в дни мисля, че е малко повече. Ами това е времето, когато тия двама пророци ще дойдат, антихристи се във цари. Кого ще изобличавате? Нали него ще изобличавате? Да, но може и малко преди това да започнат, когато вече се подготвя идването му, както е... Не когато се подготвя. Той трябва да се е въцарил. Той трябва да излъга от целия свят. Той трябва да са минали 3 години и половина и тогава те ще дойдат. Защото те ще излъзат целия свят. Той, не те. Той. И неговите агенти ще излъжат света, защото некои от светиите казват, че в целия свят ще настане ефтиния. Няма да има гладен човек. Ти знаеш, че във Франция няма гладни, нали? Ако некой е беден, отива в ресторанта, седа, яде и пие, ресторантьора му писа сметката, на края на месеца идват и държавата плаща парите, които е дал за бедните. Това е. Аз съм го чувал, че така е във Франция, но дали е така сега? Сега се променили нещата. Ще стане така. Няма да има гладен човек. И ще настане ефтиния. И народа, и хората ще викат, ето го истинския благодетел. Ето го. Той е. Той е. И ще дойде обаче времето, когато ще минат тия 3 години и половина и ще се изправят двамата обвинители и ще кажат 3 години суша, земята ще запустее, да изгорят всички дървета и дървета горят по целия свят. Те сега горят. Нали, миналата глава или по-миналата говорихме, че всички дървета четохме, на земята всички дървета ще изгорят. И сега
Сигурно виждате какво става там по Америка. И в Португалия. А? И в Португалия. И в Македония, и в Гърция. Който е в Гърция, цели острови там, дървета, всичко изгаря. В тайгата. Показват и от космос, защото руснаците крият. Тайгата гори. Сибир. Город гори. Такива вековни гори, всичко гори. Ще изгорят. Защо? Защото силите небесни ще се разклатят. Защото Господ не може да ни търпи вече. Не може да търпи да се кули името му, да се безчести името му. Не може да ги търпи тия геове и лесбийки да се перчат, да дигат. Айде, такива фанали са ги, такива бесове. Ма нема нужда да се афишират. И ние па трябва да им ръкопляскаме. Трябва да им ръкопляскаме. Господ не може да търпи това зло. Ама Бог е много милостив, Бог ни обича, не се притеснявайте. Да, обича. Обаче Бог мрази греха. Бог мрази греха. На мен ми каза, греха вони. Където има грах, мен ме няма. Това е. Където има грах, Бог го няма. Не се заблуждавай. Грешиш ли в момента, Господ го няма там. Бягай, спасявай. Така, други въпроси, ако имате нещо, питайте. Казвай, Панчо. Това е, че за тия дама проноси се казва, че ще бъдат убити. Да. Още, и след като бъдат убити, още известно време... Три дена и половина ще стоят мъртви. Да, но още известно време антихристът ще бъде. Ще мине все пак още време... Ще мине време и той ще се разгневи против останалите. Против останалите ще се надигне против тях и ще подгони. Там ще четеме друг път за жената, нали, която ще роди мъжко дете, това ще подгони църквата. Ще подгони църквата, за да... Но това ще стигнем и до печатите, защото сега някои читат, че печатите са инжекциите, нали? Не. Ваксините, не се притеснявайте, един брат вика, аз изпозих ваксината, но аз накарах ги да ми я сложат на лявата ръка, защото тази пича, че до дясната ще бъде печатана. 1000 печата да ти сложат на тялото, ако не се поклониш на антихриста, нищо не струва тия печати. 1000 на целото тяло да те напечатат с печата на антихриста. Неговата задача е да му се поклониш. Да му се поклониш. Опита е и Христос да му се поклони. Нали опита и Христос да му се поклони? Ами той и Христос искаше да му се поклони. И какво му каза Христос? На Господа да се писано е. На Господа своя Бог да се поклониш и само Нему да послужиш. Обаче в някои протестантски преводи са това изречение обърнато малко и пише на Господа, Бога твоя, само да се поклониш и Нему да послужиш, а то не е правилно. Ти можеш да се поклониш на патриарха, можеш да се поклониш на брат си, на сестра си, на баща си. Има един куп случай в Библията, където Яков се поклони на Исав, а Авраам се поклони там на един от царете. И какво? Поклони се. Само не му да послужиш, защото не може да служим. Аз ви казвам, това съм чул, това ви казвам. По време на комунизъм ми се каза, който служи на Христос и на антихристите, ще бъде обявен за предател. И нито проповедите, които проповядва, нито песните, с които ме хвали,
нито молитвите, с които се моли, ще му помогнат. Той ще бъде осъден като предател. Не може да служиш на Христос и на Антихриста. Не може да служиш. Нали? Сега, само Нему да се поклониш, тук означава само на Бога да се поклониш. Но в Библията имаме много случаи, когато отделни, нали? Свети се покланя, падна до земята и се поклони. Нали? Давид се поклони. Исул. Саул. Саул. Той да и се поклони на Самуил. Моля ти се, стори ми. Какво беше? Милост. Нали? Не казвай, запази името ми. Запази името ми, но знаете какво стана с него. Хвана го беса, демона и отиде при една гледачка да се осквернява допълнително, за да погине, защото Господ беше го отвърлил. Божи помазаник! И сега тук искам да ви кажа, свещениците, пастирите, служителите, които са били помазани от Бога, помазанието си е останало. И то си стои. И когато посъветваха Давид, Бог го предаде в ръцете ти, сега го ликвидирай. Опазил ме Господ да дигна ръка срещу помазаник Господен. Саул го преследва, иска да го убие. Не мога да дигна ръка. Не може да дигнете ръце върху пастирите. Не може да дигнете ръце върху свещеници. Не се опитвайте. Не се опитвайте, че пострадат. Защо? Защото са помазаници. Те ще си платят за това, че са били предатели. Но аз си мисля, с нощи се сетих, Величко Велев ми подари една песнарка. Една толкова дебела песнарка. Нали? Нали ги знаете тия дебелите песнарки? Той ги е писал в неговия апартамент и са го хванали, арестували са го и са му вземали там приспособлението, с което е писал с него. Той ми обяснява много проста работа, нали, на букви някакви се редат и после се лепат там на листата, правят се и е правил тия песнарки. Господ ще му зачете тия песнарки, защото чувам, нали, за него се говори, а той е бил агент. Брат Павел е бил агент. Иван Зарев е бил агент. Той е бил агент. Така е, но какво да ви кажа, аз съм свидетел. Иван Зарев се помолих на една дреха. Моята племеничка Румяна беше болна от рак на гениталите, буца на дясната гърда с разсейки по вътрешните органи. И той помаза, Иван Зарев помаза тая дреха. За нея сестра ми е занесена Румяна. Облече я и след няколко дни Румяна вика: Майко! Сестра ми казва, подкосиха ми се краката, тичам, какво ме руби? Пусата я няма. Край с рака. Преживя 36 години след този случай. Бог употребявал ли го е? Употребявал. Употребявал го. А ние с една лека ръка, айде и пращаме го в ад. Пращаме го в ад. Ако разбереме, че някой е бил информатор или информатор, пази си от него. Имай си едно на ум, да му немаш доверие. Нали? Така е. Да не казвам сега, че между нас, сега в момента има един човек, който е бил информатор на Държавна сигурност. И мен лично ме е предавал на майор Илиев. И аз, и сега е между нас. Бог да го благослови.
Обаче майор Илиев идва при мен и ми казва, аз съм твой фен. Димчо, тука ли си? Ето ми. Елате ми на гости. Отидахме с него на гости и той започва да разсъждава това. Дичо, аре бе, типа на къв се... А той вече е полковник. Той е станал полковник. На къв се правиш? Той се качи над гардероба и свали една кутия със снимки. И ни показа в присъствието на Луканов, в присъствието на президенти, в присъствие. Аз ли съм? Брат Петре, аз съм твой фен. Моля си за тебе. Той е полковник, се моли за мене. И ще има в небето изненади. Изненади. А това дето ме е... клепал там пред майор Илиев. Немам нищо против него сега. Прощавам му, но да се покая. Защото той не се кая. Той хитрува. Това казвам, защото утре Господ ще ми каже, ти каза ли му на тоя, дето те е клепал там на майор Илиев? Казах му Господ. Въпросите след това ще бъдат към него. Въпросите ще бъдат към него. Добре, ще се молим и сега. Нема да можем да ги четеме тия списъци. Имаме, но Ани и Александър тука ли са отзад? Няма ги. Но ще прочетеме тия имена, които се предлагат тук. Да? Които ги казват, че са предатели, пък като се молят и Господ действа, и са ги помнили и стих. Римляни 11:29. Защото даровете и призванието от Бога са неотменими. Ами трябва да допълна аз пък едно, аз се молех за тия предателите и казвам, Господи, те са твои служители. Те са твои служители. Те са служили. По 15, по 20 години са служили в църквата. И са служили на теб. Нема ли да ги спасиш? И Господ ми отговори. Никой от тях не е ощетен. За своите служения те са получавали заплати. А някой са се и пенсионирал. Никой не е ощетен. Но са служили като наемници. Като наемници за заплатите, за служенията, като наемници. Но аз мога да кажа, Господи, това, което срещу мен са съгрешили и са ме клепали, защото ви казвам истината, аз се намирам в Божия дом. Извикаха ме майор Николов и главния вербовчик, как се казваше там, забравих му им, полковник ли беше, и казва, забраняваме ви вашето събрание. Ето тук се събирахме, 1984 година. Защото има протест от пастири, които са против това събрание. И аз казах, аз знам кои са тия пастири. Дали говоря ви пред Бога? Кои са тия? 50-ните пастири. И той се надигнал с това, обърнаха му се очите и казаха, се развика. Откъде знаеш? И знам. През нощта, преди да ми извикат, сънувах сън, че се намирам на Бачо Киров канцеларията. Ама се намирам духов. Те не ме виждат. Някак си във въздуха гледам нещата. И там шефа на комитета по вероисповеданията, господин Цветков, говори с тех и той ги пита, какво искате? Да забраните събранието Конгрешанската църква на Петър Велев и Димитър Куличев.
Защо? Защото наши хора отиват при тях. Ние не искаме нашите хора да ходят при тях. Нашите хора да си идват тук при нас. И господин Цветков излиза от там. И аз тръгвам с него. И той отива в Пето районно. И казва на шефа на Пето районно, Никола Ангелов. Никола Ангелов, полковник Ангелов. А те са към Пето районно сигурно там, бачки. Да се забрани служението на Петър Велев и Димитър Куличев. И Ангелов се обажда в Държавна сигурност и Държавна сигурност ме викат да ми забранат събранието. Аз това го видях на сън и за това казвам. Еди, кой си е поискал? И какво да правя сега с те? Господи, прости им! Аз им прощавам! Аз им прощавам! И това искане, това искане да забранат това събрание, ви предложи Никола 7 години затвор. А ако аз не се покоря 7 години затвор? Или да подпиша готова молба. А в тази молба пишеше, викам прочетивия, то началника на Държавна сигурност, молба от Петър Иванов Велев, блок еди, кой си еди, какво си от София, другарът началник, моля да бъде приет за ваш сътрудник, обещавам безпрекословно да изпълнявам вашите заповеди и наредби. Подписваш се тук и заминавам за Англия да учиш богословие. Подписваш се и готов. И към няма да се подписваш. Защо? Защото не искам невинни хора да страдат заради мен. И ние не искаме. Еми като не искате, къде са братята Куличеви? И братята Куличеви са в затвора. А защо са там? Ами как защо? Те развиват трескава религиозна пропаганда. Разбрахте ли защо са там? Затова са били там. Ако не се разпиши, 7 години затвор. Хората отидат в затвора, убият човек, осъдат ги на 15 години, лежат 10 години, излезнат и живеят. Аз не съм убил човек, ще полежа в затвора, ще излезна. Пак там в затвора ще ми осигурите хляб, вода, храна, облекло, квартира, осветление, отопление и после там един от квартала капитан от полицията. Петре, ти с какво се отопляваш? Той мисли, че аз нямам отопление. Ще ми ги осигурите, аз за това работя сега. Аз за това работех, 200 лева ми беше заплата. Затвора да си плата консумативите за хлеб, за облекло и това е. Така че не е страшно. Но, говоря ви истината, само след няколко години вестник Стандарт Томи Караколев и като неси и го разтвори пред мен. Две страници. Майор Николов, който те е заплашвал с 7 години затвор, е осъден на 5 години затвор. Аз го питам, какво обвинение ще ми осъдиш? Дейност против държавата. И чета. За дейност против държавата майор Николов е осъден на 5 години затвор. Какво прави Господ? Това прави, когато не се оплашиме, когато разчитаме на Него. Кой управлява света, Вселената? Майор Николов е управлява. Бог! Бог управлява. Затова не се плашете. Но за тия хора, ако всички им кажеме, Господи, прости им, защото аз няма да се зарадвам в съдния ден, ако видя Ангел Динов, Никола, Ангелков и тия, нали, Зарев, да горят в ада. Аз съм се насърчавал от техни проповеди. Нема да се радвам. Ще се радвам, ако ги видя там, че Господ ми е простил и казал. Покаяхте се и затова ви прощавам. Обаче, ако не се покаят, Господ каза,
Наказанието за предателство е смърт. Това е смърт. Какво трябва да направят предатели? Да признаят, да кажат, брат Петре, аз съм те клепал, аз съм те предал, моля те да ми простиш. Това направи един брат, който дойде на Болина Ривада, разплака се и каза, брат Петре, аз съм ти предавал, аз съм писал доноси, моля те да ми простиш. Не бой се, молихме си за него, отиде си повече, не се появи. Дойде друг, аз съм, той за който си писал там в книгата. Аз съм. Станах кандидат член на партията и ми поставиха партийно поръчение. Ще се изприятели с Петър Велев и ще ходиш с него и ще ми докладваш къде ходи, в кой дом, къде си събира, какво говори. И ще ми докладваш. И викам, аз ли съм и където? Ти си Петко и затова си жив. Защо? Защото да ви каза, че е вярно. Каза, че е вярно. Они казаха, не е вярно. Не е вярно. И ако некои знае, че е бил информатор, аз му кажа, ти си бил информатор, святия да го открива, че си информатор. И той каже, не е вярно. Ще го ликвидира Господ. Като Анани си пира. Направо го ликвидира. Сега, зов за помощ от Господа и Сина и Святия Дух с ваша молитва. Мили братя и сестри, умолявам ви в името на Господа да ме подкрепите в молитва за моя син, за моя законен съпруг в Господа. Той е дякон. С него живея 50 години. Дявола постоянно го атакува и в депресия пада няколко пъти и пак Бог го изцелява. Той не се поправя. Семейството ни тормози, бие ни, ревнуваме, кълнеме, псуваме, говори много цинични думи срещу мен и децата ми, мрази децата. Кълне ги, много ги тормози постоянно. Много съм изморена от неговите къвги и боеве към мен. Също да се молим и за синът ми Миро. Той е на 49 години, пие и пуши, не е семен. Моля, помогнете ми за него Бог да махне тези пороци. И Бог да му намери добра съпруга. Бог да ви благослови ваша сестра Анчето. Проблем. Да се молиме за това семейство. Трагедия. Па сестро, какъв дякон е той? Коя църква е дякон? Беше в... А? В Божия църква? В Божия. Ма не може дякон пияница да бие. Кой разказа? А, Тимчо ми разказа за едно детенце. Почва събранието в една евангелска църква, едно детенце вика. Татко, татко, искам да кажа нещо. Абе, млъквай сега, почваме събрание. Седни там на стола и мирува и почва ми кажа. Не, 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 аз искам да ти кажа нещо. Абе, млъкни ме. Накрая бащата пастира казал. Добре, айде кажи. И той каза, татко, искам да живеем тук в църквата. Защо в църквата? Ние си имаме дом. Защото в църквата си много добър, обаче дома си страшно лош. Също и дякона. В църквата е много добър, обаче дома е страшилище. Брати и сестри, да се помолим за покаянието на Едислав Радка, оперирани от рак, за прошка на греховете, за божествена защита и пълно изцеление, за Найден, който е в кома, за изцеление и освобождение и да прослави Господа. Така, Едислав и Радка, които са болни от рак, трябва да им се даде мирен договор.
и по мирния договор да се изповядат. Защото рака е демон. Извършена е. И извършени са смъртни грехове. Може да са новородени. Може да са кръстени със Святия Дух. И след като са... Тук е голяма заблудата на много 50-ти християни. Щом човек е кръстен Святия Дух, няма проблем. А ако след като си бил кръстен Святия Дух и извърши смъртен грех и не го изповядаш, и не го изповядаш, отиваш. Александър, тук ли е? Не, още не е дошъл. Вънка ли? Още не е дошъл. А после, остави накрая, искам да говоря нещо. Добре. Трябва да изповяда греха си. Ето, казвам ви. Преди 2-3 години вече тук около 20 души са изцелени от рак. Обаче една жена от тия 20 души пред мен изповяда, че е имала 11 аборта. И Бог е изцели, тя е жива и здрава. Слава. А една друга жена, също болна от рак, отидахме с Цветелина при нея. Я попитах, вика, бе, не ме интересува, но има 2-3 неща, които Бог много държи на тия две неща. Две неща. Едното е абортът. Абортът е убийство. Той, който върши аборт, или той, който дава такъв съвет, или той лекар, който го прави, горкому. И тримата са убийци. И вършат убийство. И другия грях е, дали мъжа или жената е прелюбодействал с семеен мъж. Защото има една книга Исус, Син Сирахов, където се говори за такава жена или такъв мъж, който осквернява семейна постеля. И тая семейна постеля е осквернена и това семейство е прокълнато и осквернено. С семеен мъж. Плодството също е същия грех. Но не е толкова страшно, когато отиваш да оскъриш една семейна постеля. И ние сме свидетели на болене. Вада една от друга църква да видя. А, ако не бех аз, той ще си намери друга. Ама та другата ще е на това, на твоето държе сега. Другата ще е на твоето държе. Тия два греха, Господ ми открил, са много се гневи на тия грехове. На убийството, на аборта и на прелюбодейството. И то със семейен мъж. Оскверняваш твоето легло, оскверняваш леглото на този мъж. Той, нали, оскверняваш неговото семейство и неговите деца. И затова, за да има изцерение на болните от рак, трябва да отговорят на тия два въпроса. Дали имат аборти, дали са вършили прелюбодейство с семейни мъже и жени. И тогава Господ ги изцелява. И когато питам тази женица, нали, тя от Угрешанската църква, имаш ли аборт и болна от рак? Да, имам един аборт. И като си излизам, казала на Цветелина, излъгам го Петър Велев. 4 аборта имам, а един, казах. Ме и по-мевално, да и са 4 или са 5 или са 3 или 1. И тази жена не получи царение. Ти не умре. Замина се. Така че не може да лъжеме пред Бога. Святия Дух не може да го излъжи. И когато излъжеме, и ако има откровение, получаваш си същото, както Анани и Сапир. Друг е не изключен. Отиваме с един брат от 50-та църква да се молим за баджанака. Той беше в болницата, в Веми и болница. И когато се молихме, на мен Святия Дух ми казва, виждам го във видение, едно младо момиче, една ученичка на коленете му, той е прегърнал, гушнал е, и вика, изневерявала на жена си с ученички. И аз му казвам, изневерил си на жената. И той казва, не е вярно. И като почна да пищи в болните, оле-ле, пищи, оле-ле, дойдоха лекарите и аз си замирам. Викам, що не е верно, аз трябва да се моля.
И после баджанака му казва, знаеш какво стана? Като се разтрещаха лекарите и той, нали, бият му инжекции, не знам какво го правят, и накрая вика, те излезнаха навънка лекарите и той вика, ела тук, ела тук, и отиде, вика, изневерявал съм с много момичета. И кризата веднага престана ми. Болките в момента престана. Оба, и след това лекарите отново тичат. Какво стана? Ами, кризата престана. А, овладяхме положение. Лекарите овладяват положение. Обаче, вика, обаче той човек си отиде. Почина. И той брат Христос се казваше, добре, де, той изповяда пред мене, че го е направил. Ама излъга Святия Дух. Не може да се лъжи. Святия Дух ми казва, изневерявал една. Ако беше казал да, изневерявал, щеше да го изцели Господ. А той не, не е вярно. И щом не е вярно, заминаваш. Заминаваш. В същия случай прави цена жена болна, от рак отива при нея, казва ми, изневерявал си на мъжът и затова си болен. Не е вярно. Мъжът, с който си изневерявал, се казва, както беше името. Както и да е. Посочва се името. Казва ми си името. Да. Той, е, той мъж ми е инструктор по автомото, вика, карам курсовете по автомото. Да. И викам да, по автомото. И си изневерила на мъжа си. Не, не е вярно. И аз си повярвах. И почвам да се моля за нея. Като положих ръце да се моля, и като ми изрита един шут тук в корема, ама ритник в корема. Не са. Защо се молиш за нея? Тогава, не, като има такъв случай, не смея да пипам да се моля. Когато каже да, верно е, полагам ръце и се моля. Втори случай ми се случи. Когато се молях за Нора Ананиева, понеже брат Христо често казва да се молим и за управници. И аз реших да се моля за всички управници. И ги написах на един списък. За тоя, за тоя, за тоя и стигнах до Нора Ананиева и когато казах, ама съм коленичил, помилвай и благослови Нора Ананиева. И като ми изрита тук в крака, някакъв шут, ама се свих от болка. Кой ме рита? Демона. Който я владее. Демона, който я владее. Тая жена, която излъга, излъга, че не е издевирала мъжа, той я владее демона. Демона на рака. Я е хванал вече и ще я закара в ада. И аз се моля за нея и тя казва, не е вярно. Лъже. И аз се моля и той ме изрита в корема. Брат Павел Игнатов ми разказва. В горницата донесаха един болен от рак в едно одяло. Брат Павле, Господ ни откри, че ти ако се помоли за този човек, той е болен от рак и Бог ще го изцери. И аз казвам, полагам десната си ръка, Господи, благодари ми ти за това откровение, моля ти изцери този човек. И като ми плавна ръката, вика тук и ми почерне палеца и оттам отидах в Пирогов. И там Пирогов се моля и казвам, Господи, ама ти знаеш, че аз не съм виновен. Аз положих ръка да се моля за този болен. А защо се молиш за него? Той не се е покаял. Защо се молиш? Ще ти отрежат ръката. Я, Господи, моля ти се. Рева там Пирогов. И мина ми ръката, това ми го е казал, ето говоря ви тук в Божия дом, брат Павел Игнат. Затова, ама еди кой си е болен от рак да се моли Бог да го изцери, ама покая ли се, не се е покаял, вярва ли, не вярва, псува Бога, а нема да стане, моля ви се, това, тук ли е Бойка, тя влезна, ето я. Тя носи от квартала там болни, от рак това, това да се... Нема да стане, не мога да се моли, да се покая. А тук има списъци, които дадаха, нали, да се молим за тия хора,
да ги докара до покаяние, Амин. Да направи нещо. Кажи. Брат Петре, знаеш положението за моята булка. Не е добре. Болна е. Болна е и много зле. Ей, тук е. Понеже ще пътувам за Луковец сега към нашия край. Молете се за нея и ако нещо съм ти грешил, прощавам. Как се казваше? Латин, латин. Да, знам бе, ти си латин, ама тя... Стоянка. Стоянка, Стоянка. Партизански. Добре, ще молим и за Стоянка, Господ да я помилва, краката я боляха, какво стана с краката? Краката, тук ръцете. Ръцете, ставите. Отдемите, отдемите не добре. Ако има нещо, прощавай. Има нещо, прощавай. Ами, покаяние? Да. Отричаме се от наследствените грехове. А кълне ли? Кълне, винаги има кълне. Без да има, без кълне. И Ради ми се обади от Гърция, майка ми те кълне, вика, и тя искала да чуе, да поговори с мене, ама аз сега бързах, викам, сега не мога да се разправям, какво да говоря с нея? Какво да говоря? Да ме чуе как съм. Тя ме кълне и иска да чуе, че вече съм умрел, ама не съм, няма да стане. Ама тя се влошава. Тя се влошава. Ама тя се влошава, ще умре бе. И казвам, млако е бе, спри да кълнеш бе. Ама тя е обесена. А? Тя е обесена. Ама обсебена. Господ да... Ето, той сънува, че я вижда обесен. Може да кълне, ма не може да кълне. Ето, тук има един списък, са ни дали, за тия хора се молим и Бог да ги докара до покаяние. Аз ви казах, направете си този списък. Направете си един списък за хората, които познавате, родини, близки, и се молете и ги представяйте пред Бога. Угодно е на Бога. Некои от вас познават Норчето, нали? Тя се е направила такъв списък и се моли по този списък. И ми открива за отделни хора, нали? И ми казва за някои хора какво ще стане. Няколко пъти, сега вчера ми каза, че аз го казвам, дали да видим дали ще се изпълни. Тя казва, че Димчо ще го прехвърлят, ще го приемат в нова работа. И Димчо, ако го приемат в нова работа, трябва да каже, пък аз да и се обада, че молитвата е чута. Имаме, ето ви служение. Хората питат, абе какво да служиме? Ние ходиме на църква, пееме песни, молиме се и до тук. Ама искаме ни, дайте ни служение, да служиме на Бога. Понеже каза, брат Христо каза да се моли за управниците. Не аз казвам. Първо Тимотея, втора глава. Първо Тимотея каза да се моли за управниците. Това Бог го казва, аз само го предавам. Добре. Който иска тих и спокоен живот, молете се Бог да ги вразуми. Да сме умни. Как да се молим? Как да се молим? Аз ви казвам тия факти. Молех се за всички управници и за Нора Ананиева. Изритаме в кръка. Защо? Защото тя е негова и дявола не може да се моли за нея. Тя е моя. Тя почина. Нора Ананиева почина. Добре бе, хора. Добре бе, нищо от това се е. Не, тя е починала, ама нищо. Ама тя си отиде, естествено. Ама къде е отишла? Къде е отишла? Добре. Така, това го прочетахме. Има още за четене. А за управниците да ги вразумява Господ. Да ги доведе до покаяние. Да се молиме за Радослав, болен от COVID. Бог да го изцери без последици и да опази съпругата му и дъщеря му. Благодаря ви, Радослав. Да се помолиме за Виолета, Господ да промисли за нейното възстановяване. Амин.
Абе, още ли се е възстъпли? Не, не. Нали не, са тая Виолет? Да, да, сестра Виолет. А, мъжай? Тя се знала в болница от 10 дена някъде, обаче дроговете и са като на като пушач. От самия кодекс това е получила. Дроговете са като пушач. И сега пак... За възстановяване. Да. Е, то е... То е последица. То е последица. Този... Мъжай, добре ли? Пост-ковид синдром. Да, по-добре. По-добре. Да. Пост-ковид. За покаяние на Игор, Иван, семейството, семейство Митеви, Спасови, Димови, за Александър, за нов дом. Ели, Димова, изцеление от епилепсия. Пламен, изцеление на тазобедрената става. Иван, изцеление от херния и простата. Мария, болки в коленете, шипове, хемороиди, тазобедрени стави, изцеление. И за България, и за Израел, да се молим за Божия план. И против насилственото вакциниране. Насилственото вакциниране не е редно на сила да ни карат да се... Но търсят начини, нема да отидеш в чужбина, нема да направиш еди какво си. А ние чухме за този свещеник Ангел Ангелов, доколко разбрах, вакцинирали са го. Той си е завинал. Коритаров, журналиста, вакцинираха го и той си е завинал. Разбирате ли какво става? Аз не ви плаша, всеки да решава сам. Но маса хора са се вакцинирали, братя, които знам, вакцинираха се, нямат проблеми. Живи и здрави са. Маре, ти каза нещо. Това няма значение, има по 2-3 вакцини, слаби и пак са болни. Да, то зависи, ама... Греха. Греха, пазете се от греха. Нашата вакцинира, вакцина е от там, Святия Дух. Като те посети Святия Дух, ти изпълни, ще изгори всички микроби и всички... И ще изчезнат. Но от друга страна, пазете се от настинки. Сега времето е лошо. Купете си по-такива тебели чорапи. Гледайте дали са сухи. Ако се изпотявате, преобличайте се по-често. Ако искате, нали, да сте здрави. И тук я ще прочета един списък. Вирсавия. След като е била един месец в кома, излезнала и сега се подобрява. Иван, разстройство от аутистичния спектър. Има подобрение. Александър, брат на Гинка и Сул, моли ми си да проговори. Тук ли е Гинка? Гинка нема е. Започнал е вече да образува изречения. Нали, слава на Бога, по-добре, Александър, вече прави изречение. Сестра Цветанка, усилване зрението на дясното око. Сестра Верка, разрешаване на здравословните проблеми. Весела, изцерение след операция на гърдата от тумор. По-добре е весела, благодарим и на Бога. Мартин, освобождаване от дрога и цигари. Станал е клошар, това е син на Фикия. Баща му е дякон в Баптистската църква. Ели, Христо, Бойка, весела Мария за работа. Жулиета, изцерение на гърба и кръста й. Сена, възпаление на очите, знаете там за майки, че... Аз съм майки. Как си казваш? Таня, Таня. Таня, ето я Таня. Да. Като се молихме за нея. Нали? Та го кажа ли това, че двойте дъщери не са искали да вярват, да? И тя като се разболява, вижте какво става. Бог използва всички обстоятелства.
нейните дъщери са донесли тук една дрешка, така ли беше? Така, така. Молили сме се, помазали сме и тя оздравяла. И после са тръгнали по другите църкви и навсекъде носят дрешки и носят на майка си. И се променят и повярват. Бог използва обстоятелствата. Малката е кръстен за Святия Дух сега в петък се чувствам да през нощта 3 часа. Обади ми се сутринта да ми каже. Кажи по-силно ще ми. Малката дъщеря, в която не очаквах, аз очаквах да? Голямата. Голямата е дошла тук да се моли. Голямата, тя и малката е идвала. Да. Така, тя ми се обади четвърти срещу пети, петък срещу събота е получила Святия Дух. Но сега трябва да й говоря много, защото това нищо не значи. Тя всеки ден трябва да го... Да бъде такава, да го практикува. Да го практикува. Слава на Бога. Голямата е много далеч, тя се замина. Слава на Бога, добре. Петре, това ли? С гъбата, сестрата с гъбата, лекарството от гъбата. Лекарството с гъбите не е... това е... Нали, не е лекарството. Ще дойде да свидетелства. Тя каза, че ще свидетелства, ако е дошла тук, тая сестра, за която лекарството се е намирало в някаква гъба, брат Христо вижда гъба, и лекарите й казват, че за това заболяване може само... Има лекарство, което се намира в някаква гъба и това лекарство го има, но е изчерпено в България. И тя тръгва по аптеките да пита. И в една аптека намира и казва, абе знаеш ли, че тук беше останало в нашата аптека, я да видим, намират, дават и от това лекарство и тя оздравява. От някакво лекарство, което се извлича от някаква гъба. Нали? И тя каза, ще дойде да свидетелства. Но сега я няма тук. Така, за Илия. Проблеми с простатата. И други имаше с простатата. Ще се молим и за тия хора. Ели Димова, епилепсия. Кирил Кирилов, левхимия. Александър, защита от вещици и магиотници. Мария, съвършено и царени и утвърждаване във вярата. Семейства Митеви, Спасови, Димови за покаяние и спасение. Александър за нов дом. Александър, ако е тук да остане след службата, искам да му кажа нещо, може пък да е Божията воля. Игор, покаяние и спасение. И по-надолу. Мария, Елена, Мария, Темирушка, Калинка, Бойка, Елена, Лили, Димитър, Крум, Мария, Надежда. Всички са изцерени от рак. И ние се молим за защита. Нека ме чуят тия хора. Внимавайте с химиотерапията и лъчетерапията. Защото от една страна лекуват, от друга убиват. Убиват, внимавайте. Право убиват. Не лекуват нищо. За Явор, за пълно изцерение, операция на кожен тумор. Йоанита и Снежина в Англия. И двете са на легло, това са майката и дъщерята на брат Петко. Аз обещах на Панчо и забравих телефона. Има. Брат Христо, имаш ли телефона, брат Петко? Не, само скайпа имам. По само скайпа може ти да. Аз казах скайпа да се инсталираме и ще го дам. Да, добре. Ама няма кой да слуша. Брат Павел и сестра му Теодора, Цветана от Горна Оряховица, съпругата на брат Сашо, добре е след операцията, Екатерина и майка и Диана, здравословни проблеми, каза се тук да кажат здравословните си проблеми. Брат Цветан, много по-добре е брат Цецо, благодариме, че се отрече от ереста за братята и сестрите на Исус, но имаше съпротива, трудно се отрече. Така. Антон е на хемодиализа,
Мариола. Има ли някаква информация за сестра Мариола? Беше в болница от COVID, излезна, пак сега е влезнала. Немаш, немаш информация. Питанка от Кюстендил. Питанка от Кюстендил след операция немощна. Теодора, Мариана и Кирчо, незрящи, да се молим за тия хора. Да се молим за брат Георги за пълно изцерение на ръката и крака след инсулт. Много по-добре. Тук ли е? Еминушка? Нема ги. На брат Георги. Петя, Бог да я привлече към себе си и да повярва. Мирослав, някаква информация. Не. А, чувахме се в болницата, е там на обезболяващ. А, на обезболяващ? Да. Има болки в... Иска малко да си почине от болките. А, е, как ще почине? Е. Да. Това е начин. Димо и майка му Елена от COVID. Наркотизация, вече. Иван. Бог да го, Бог да докосне сърцето ми да го освободи от алкохолизма. Стоянка, силно главоболие, теменушка депресия, това е друга теменушка. Норчето, пълно и изцерени. Силвия, рак на гърдата, за пълно и изцерени. Молихме се по мирния договор, Панчо има вида една букет цветя и поля от Холандия. Признаци на рак в стомаха. Ето, полагаме ги тук, полагаме ги тук. Господи, моля те, ти ги чуваш, ти ги знаеш. Молитва за брат ми Красимир да повярва в Бога и изцерение на Мирослава от диабет и баща и Величко. Има проблем със здравето. Румен, моя баща, да спре да пие и пуши. Едуард Колев, на 25 години, да проговори. 25 годишен. Милост Господи, той е. Нямам дух да изчезне от Едуард. Да се помолим за моите синове Александър, Станислав, и техните семейства от майка им. Имам проблем с дишането след COVID. Подкрепете ми в молитва, Елеонора. Сюзана има нерводермит. 12 годишна. Подкрепете ли ми в молитва от Соня за покаяние на Явор и освобождаване от алкохола от брат му. Брат Юрий, между нас, ако има нещо да ни сподели, да поздрави църквата, ако желая, заповядай, брат Юри. Забравих за Димчо да се молиме за пълно изцерение и за нова работа. Молим ми за Нина. Нина е още в болница, очаква някъде към вторник да изпишат, а ради е добре. За кой това? За кой? Нина. Нина, сестра Нина на Ради, майк, баба. Началото на седмицата да изпишат, а Ради е добре. Да, добре, добре, добре. Петре, с една възрастна жена, Блага се казваме, помолим да се молиме. Блага? Да. Да се молим и за нея? За Блага, да, с кръка има някакъв проблем. Блага, сестра Блага. Добре. Добре, да повядай. Сестрата нашето искаш да помниташ. Ако може и за една малка сестка Нина, която излезе от болница, от COVID, обаче си изчупила ръката.
и ако може Господ да възстанови. Да се възстанови. То става трудничко от това COVID. Да. Добре. Друг? Тук ли е тази сестра Елеонора? Прочетете бележка за една сестра Елеонора. Как си? Елеонора. Елеонора се. А, четах я Елеонора. Да, тя сега е. Тук ли е тази сестра? А тях Елеонора тук ли? Не. Не бай. За Надал Трак. За? Моята съседка Надал Трак на гърдата. Гърдата? Тя е идвала тук, обаче сега си вкъщи, не може да ходи. Добре. Но е горе-долу, казва си, не, че горе-долу е по-добре. За моя приятел, ако се сещаш баща му... За бащата? Не, не, за моя приятел баща му беше... А, на твой приятел баща му. Ими да, Господ да говори към пенсия. Ковид ли? Не, левкимия има. Левкимия, о, левкимия, милост Господ. Просто Господ да говори към покаяние, защото че... всички, които сме с локално отопление, Господ да покаже милост за отоплението и да ни пази от настинки, като да може да се съпрявам. Ами. Добре. За моя съсед Христо, брат, за покаяние. Христо за покаяние. Да. Кажи, Бойке. Христо за покаяние. Добре. Имаш думата вече. И аз искам. Преди две седмици се молихте за Мирослав от Варна, който беше в онкологична болница във Варна. Направиха му изследвания и сега във вторник беше извършена онкологична операция на дебелото черво. Във вторник сега, обаче има и разсейки, които са към черния дроб и на други места в тялото. Има разсейки, му предстои химиотерапия, се казва. За Мирослав от Варна. Не можем да съветваме хората, но ние ви казваме, химиотерапията убива. Ще ви го напечатам това интервю с Спартак Аврамов, професорът Спартак Аврамов. От онкоболните в България, от операция и химиотерапия, оздравяват 1% и половина от болните. А умират от химиотерапия 7% от болните. Разбирате ли какво? 7% от болните умират от химиотерапия. Химиотерапията е отрова, която се вкарва в тялото, за да отрови раковите клетки. Но много често вместо раковите клетки отравя друго. Отравя друго. Моя колега, приятел Димитър Димитров, брат Христо го познава, той идваше, Димчо го познава. Той го изцери. Имаше рак на стомаха и на хранопровода. И ходихме с брат Димчо в село Гробшин. И той си купи къща на 4 стаи, сутерен и етаж за 10 000 лева и не знам 3 декара двор, градина. И беше весел, радостен, през цялото време си шегуваше, беше здрав. И по едно време идва му съобщение от болницата, ако има някоя ракова клетка, да мине на химиотерапия. И ние отиваме с брат Димчо, говориме, бе, не де отиваме. Ядеш ли, я пиеш ли, пия болите ли, що нищо ли, ходиш ли, хода, тичаш ли, тичаш. Абе, къде отиеш на там? Моля ти се, бе, Димитре, не дей да отиеш. Жена му е заболекарка. Абе, не отивай, бе. И когато ние говориме, сина му седи тук до мене така. Е, вие много го насърчихте, баща ми. Така ли беше? Точно. Вие много го насърчихте, баща. Не, не, не. Пепи ми викаште. Не, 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 Пепи. Аз ще си отида, аз имам доверие на лекари. И ние си излезнахме и след два дена сина му се обажда. Чичо Петре, какво? Баща ми почина. Какво бе? Ами, по време на химиотерапия се възпалило там стомаха и сърцето се възпалило, гърмнало сърцето и той си замина. Ето. Говоря го тук в Божия дом. Брат му, сина му се казва Петър. Чичо Петре, баща ми почина. Какво е от химиотерапия?
сърцето. Какво е станало? А то това става. Това, каза ми това. Това става. Митра. Митра. Моята леля. С Димчо отиваме при жена. Тумор в главата. С разсейки по тялото. Мъжът й работи в военно министерство. Дъщеря й в Министерство на просветите. Това правили, правих. Това правили, правих. Това правили, крадали. Не знам какво правих, правих. Молихме се. Дойде на Болина Ливада с дъщеря си. Отидахме на преглед, служиха в някакъв, какво каза, тунел ли? Да. Цялото тяло. Скенер. Скенер. И професора казва, изумен съм, няма ракови клетки. Къде отидаха? Няма никаква ракова клетка. Къде изчезна тумора в главата й? Къде изчезна? Кой я излекува? И дъщеря и казал, ако ви кажа, докторе, може да похулите и да пострадате. Ама как ще похула, бе? Ама аз знам каква... Ето тук са документите, ето го тумора, ето ги разсеките. Как може да похула? Молихме се на Бога и Бог я изцели. И той казал, не се съмнявам. Друг не можеше да направи това нещо. И си спомням, че тя каза, жената, нали, дъщеря й, сега има конгрес на онколозите във Варна. Ще я заведеме, ще я закараме там, за да я видят моите колеги и да видят, че стават и чудеса. И че Бог върши чудеса. И идва времето да я закарат във Варна на конгреса и нейната племеница, Ангелушка. Ангелушка дойде и казва, знаеш кой е станал? С Леля. Какво бе? Е и починал. Е, как бе? Служили се на химиотерапия и по време на химиотерапия. Да се похвалят. Аз подозирам. Аз подозирам, че професорите са решили да я направят една химиотерапия, да я закарат във Варна и да кажат, ето ние изцелихме тази жена. Ама Бог няма да даде никому славата си. Професори, академици, не се заблуждайте, че Бог ще си даде славата на вас. Такива номера няма да минат пред Бога. Няма да минат. Жалко за Митра. И тя си отиде жена. Но не мога да кажа да не ходи на химиотерапия. Не мога да го кажа. Аз не съм доктор. Аз ви казвам тия примери, а вие разсъждавате. Добре, има ли друг някой? Но сега го повтарям. Сънувах миналата нощ, че сме насъбрани и е там застана брат Димитър Количев. И се обърна към мен. Не знам защо, но така ми се даде в съня, че тук до мен седи сестра. Сега отнася се и за сестра ми, да внимавам. Тя вече е 93 години, не може да идва, но както иде. И той се обърна към мен и каза, брат Петре, много от виденията и откровенията, които се казват, не идват от небето, това каза, а са от земята. Какво значи земята? От кора. От плата. А аз казах, но това е страшно, да не би пък да са от под земята. И като казах от под земята, той се насълзи. Насълзи и така се и казва, внимавайте. Внимавайте с тия видения, защото, нали аз го казах като започнахме службата. То не се отнася само за мен, то не се отнася само за него, за него, за мен, за вас е от нас. Какви видения ни се дават? Затова аз съм напълно съгласен с брат Юрий. Има видения от плътта, има видения от духа, има видения от сатана, има видения
сърища, човешки сърища. Имах една леля сестра на баща ми. Панчо познава друга една леля, която живееше при мене. И тя казваше, ако съня, ако видението не е за получение, кажете му да си върви с нощта. Господ не дава такива сънища и видения, които ние да се чудим какво остава. Бог дава сън или видение, нещо и те са къси и ясни. С две-три думи. И ти разбираш, че трябва това да направиш или това, или това. Да си върви с нощта. Не им обръщайте внимание. Защото много хора, пише го Библията, се заблудили, като се занимават само с сънища и видения. Много хора са били заблудени, защото той е хитрец. Лукавия се преобразява на светъл ангел, пише го Библията. Ще се ви пред теб като светъл ангел. И ще ти говоря, аз съм Христос, аз съм еди кой. Еди какъв. Затова това предупреждение, аз вярвам, че идва от Бога, на време идва, да ни предупреди Господ, да внимаваме, да не вярваме на всеки сън, на всеко откровение, на всеки край на краща Бог праща. За какво праща видението и откровението? За предупреждение. Предупреждение. Грози ни опасност. Обърнете внимание. Вземете мерки. Господ не казва ти, Петър Велев, утре ще паднеш там и ще умреш. Но той ви показва, че може да се спъне и да падна. Какво да правя? Господи, опази ме, ето тръгва в Твоето име, бъди ми предна, задна, странична стража. Моли се, ако си сгрешил, покай се, ако си спомниш, изповядай го греха, за да може да се поправим. Да се поправим, защото има някаква опасност специално за нашето събрание. Сатана е много разгневен. Аз ми казвам, мен ме кълнат хората и си признават, че ме кълнат. Панчо вижда видение, че правят мудо магии с някакви игли. Да. Аз виждам бе толкова големи игли на жежени. Обаче пророк Езекиил казва, на жежените си игли да се забият в телата на магиосниците. То така става. Ама дявола само чака ние да изпаднем в състояние на грях, за да може да ни удра, за да може да ни удари. И затова бдете и молете се. Ние, между нас е Краси, сестра Краси, имаше много хубави видения, ама така поетичен дух и се даваха откровения. Сега се радвам, че идва пак, беше доста време я нямаше. На Антонет си дават видения, на тия братя, но бъдете будни, бъдете внимателни. Защото лукавия е хитър и може да ни подхлъзне. Може да ни подхлъзне. Ние знаеме такива герои като Данчо. Отиде си. Той, нали, аз ще поста 20 дни без вода и ще докажа на лекарите, че това, което говорят, не е верно. Знаете какво стана? На 12-я ден брат Данчо почина. Какъв дух го водеше? Та каза, че ще пости 20 дена без вода. Какъв дух му е казал? Сатана му е казал, пости 20 дена без вода и няма да имаш проблем. И той умре. Друг брат, Георги, 20 дена ще пости и Бог ще му даде дарбане и царение. Нема такова нещо. Запомнете го това, което ви говоря. 50 дни да постиш и искаш дарбане и царение, нема да ти даде го. Защо? Защото от теб не зависи. Той разпределя дарбите както той иска, не както ти искаш. Няколко години християните на зъбчето са се молили Бог да даде дарбане и царение на Тодор Енчев. И аз сънувам сън. Иди кажи, църквата на зъбчето, няма да им дам такава дарба. На Тодор Енчев няма да му дам дарбане и царение. Няма да му дам такава дарба. Ако християните от 50-та църква, нека ме чуят, искат да бъдат изцерени, да изповядат един на друг греховете си, да се молят един за друг и аз ще ги изцерявам.
Отивам и го казвам там и той казва: брат Петре, това, че църквата се моли и пости, Бог да ми даде дарбане и царение, не е грях. Разбирате ли? Грях ли? Не е грях. Ама години наред църквата се моли, Бог да му даде, и Бог не му дава така да. Не е грях. А ние няма да си изповядаме греховете, защото греховете си ги изповядват православните християни. А ние си изповядаме греховете само на Господ. А чакай бе, брат, тук апостол Яков казва: изповядвайте един на друг греховете си и молете се един за друг. Не, не, не. Католици и православници изповядват греховете. Ние няма да си ги изповядваме. Даде ли му Господ дарба на изцеление? Дали царство му небесно? Премина се. Нема да му да е така. Обаче, хората настъркаха се. Това ли ти е работа? Защо става? Защото Бог ми каза: иди и му кажи. Иди и му кажи. И затова, моля ви се, внимавайте, ако имаме предупреждения, тия предупреждения, с тия откровения и видения, внимавайте, защото Бог предупреждава един път, два пъти и след това знаете какво става? Бой. Шамар. Брат Христо вика, никъде не пише Библията шамар. Ама шамара е обобщено. Нали? Обобщено. Образно. Тогава, пише в Йов, тогава Бог предупреждава един, два пъти и като не обърнат внимание, налага, допуска на човека болест и той се разболява и стига до там, че костите му се подават и от никъде нема изход. И ако се намери ходатай един на хиляда и се застъпи за този човек, аз Господ ще кажа: освободи го, намери ходко. Откупа е кръвта на Господ Исус Христос, раните на Господ Исус Христос. Обаче, като бъдеме предупреждавани и не обръщаме внимание, следват наказанията. Господ ги допуска. Защо? Защото не иска да погинем. Да се молим. Кажи. Да се молим. Право. Добре, ще се молим. Колко часа става? Кажи, брат Кирич. Понеже каза, че пост и молитвата не е грях, така е. Но когато постиш и се молиш за дарба, тогава е грях. Не се сетих да му отговоря. Не признаваш Божията воля, а Божията воля той разпределя. Ама Бог разпределя. А ние искаме ние да разпределяме дарбата. Ама той казва, това, че се постим и се молим и Бог да даде дарба на изцеление, не е грях. Ама грях е. Защо? Защото Господ ти е писал: а дарбите се разпределят както на духа е угодно. Духа кой е? Святия Дух. А той какъв е? Ами Бог е, защото много хора си мислят, Святия Дух е някакво влияние, или говорен език, или нещо друго. Святия Дух е Бог, третото лице на Божеството. И затова, изповядайте един други му греховете си. Ето казвам ви, брати и сестри, по-миналата година и тая година, общо са изцелени 20 души от рак. Повече от 20, 23-4 са. Не мога точно да ви кажа. Всичките тия хора, 20 души, изповядаха греховете си. Изповядаха: изневерявал съм на жена си, изневерявал съм на мъжа си. Това направих, имам аборти, лъгал съм. Далавери правих там, какво беше? В Кремиковци правихме далавери с тия, като продаваха. Хората изповядаха греховете и сега са живи и здрави. Тие, които казаха, ние няма да си изповядаме греховете, ние не сме православни. Ами, какво означава? Значи, като не искате да изповядате греховете си, не искате да изпълните Словото Божие. Добре. Разпалихме се, но трябва и да се поразпали малко, да не дремеме. За бременните, които познавам. Бременните. Добре, Панчо, ще се молим и за бременните, тия, които са бремени, и тия, които са майки, малките дечица, за всички.
Слава да бъде на името Ти, Господи! Благодарим Ти за тая вечер. Благодарим Ти за всичко това, което чухме, за брат Юри, за тия сестри и братя. Молим Ти за всеки един от нас. Дошли сме със съзнанието, със мисълта, че идваме пред Всемогъщия Бог. Благодарим Ти за тия откровения, които Ти даваш. Благодарим Ти и за това откровение, което ми даваш, да внимават ония, които имат видения и откровения. Защото много от виденията не са от небето, а са от земята. Господи, молим Те, тия видения, които са от земята, да ги изтриваш и да ги премахваш. И Той, който се опитва да раздава видения, сънища, откровения, да го премахнеш от това общество, от тази църква. Амин. Да замлъкне. Амин. И да отиде там, където Ти си му определил място. А и на нас ни дай да бъдем будни и трезвени. Амин. И да бъдем разсъдливи. Ти каза на апостолите, защо сте неразсъдливи, защо не разсъждавате, разсъждавайте. И когато си даде видение, или сън, или откровение, или нещо се предлага, Господи, дай ни да бъдем разсъдливи, да внимаваме, да разсъждаваме и да приемаме Твоите поучения, защото Ти можеш да употребиш едно дете, за да ни дадеш съвет. Ти взимаш това, което е нищо, за да посрамиш онова, което си има за нещо. Ти взимаш слабия, за да посрамиш силния. Това е в Твоята власт. Ние четем откровението, че наближава времето, когато Сатана ще се изяви в Антихриста и ще се старае да покори и да накара всички човеци да му се поклонят. Господи, разкривай делата му пред нас. Амин. Разкривай антихристите, да, Господи, които се опитват чрез тях да им се поклониме и като се поклониме на тях, да се поклониме и на антихриста. Господи, пади между нас със сила и със огън. Изобличавай, наставлявай, изкоренявай. И носи ни, Господи, от живата вода и изцерявай, и утешавай, и спасявай Твоя народ. Ето издигам тия списъци, Господи, с тия хора. Тук са много народ. Ти ги знаеш абсолютно всички и по-отделно. Преди да бъдат написани имената, Ти знаеш нуждите. И затова сега издигаме тия нужди на Твоя Божий народ пред Теб, като писмени молби пред престола на Бога. И Те молим, Отче Святи и Праведни, заповядай тези молби да бъдат разгледани. И заповядай на Твоите ангели, серафими и херовими да изпълнат волята Ти. Тези хора да бъдат докоснати, които имат нужда от покаяние, да се покаят. Които имат нужда от утешение, да бъдат утешени. Които имат нужда от изцерение, да бъдат изцерени. Които имат нужда от развързване и освобождаване от насилието на дявола, да бъдат развързани. Които имат нужда от спасение, да бъдат спасени. Благославяй ги, Господи, и помилвай ги. Иди сега от глава на глава, от сърце на сърце, от тяло на тяло, с Твоята сила, слез, Душе Святи, с Твоя огън. И мини през телата ни и царявай.
и премахвай главоволия, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай трахеи, изцерявай бели дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай черни дробове, изцерявай кости, изцерявай стави, премахвай кокс артрити, премахвай всяка болка и страдание по костите и ставите на Твоя народ. Изцерявай жили, изцерявай мускули. Молим Те, Господи, за тези братя, които имат проблеми с простатите. Изцери ги, Господи, изцери Илия, изцери и другия брат, изцерявай всички люди, мъже, които имат проблеми с простатите, изцерявай жените, които имат проблеми с гениталите, изцерявай и премахвай, Господи, тумори, стопявай тумори, стопявай ракови клетки образования, молим Те, изцерявай кожни заболявания, изцерявай душевни болести и страдания. Милост, милост, милост за Твоя народ. Господи, помилвай ни. Милост за тия братя, които ще ни чуят по-късно в предаванията по цяла Европа и по целия свят. Милост за брат Явор в Америка. Милост за детенцето му, 12 годишния му син. Развържи го, освободи го от атаките на лукавия. Милост, Господи, за тия братя и сестри. Сестрата и майката на брат Петко в Англия. И двете лежат на постеля. Дигни ги от постелите, изправи ги да могат да самообслужват. Господи, помилвай ги. Молим Те, Господи, мини и по домовете ни, и очисти домовете ни от тая сатанинска литература. Помогни на братата и сестрите да скъсат за всичко това, което оскърбява. Господи, виждаме колко трудно се разделят с идолите си нашите братя и сестри евангелисти. Не могат да се разделят с една книга. Не могат да се разделят с един буклук. Господи, помогни, освободи домовете ни, очисти домовете ни, защото идва времето, когато ще влезне изтребителят и домове, в които има идоли, в които има гнусни хули против нашия Господ и Спасител, ще бъдат пометени. Моля Те, дай това съзнание да нападне страх в християните и да огледат библиотеките си, да очистят домовете си от това, което те оскърбява. Моля Те, откривай ни, ако има такива неща в домовете ни. Слава да бъде на името Ти! Алилуя! Слава да бъде на името Ти! Господи на силите, посети ни със сила отгоре сега! Помажи ни със силата си, Душе Святи! Разпръсти, унищожи всички вируси и микроби, които са из въздуха и от домовете ни, и опази ни от настинки, заболявания, вирусни заболявания. Опази ни, Господи, от препъване, от падане, от наранявания. Слава да бъде на името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам и днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството, и силата, и славата, до веки веков. Амин. Благодаря Богата ни Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и благодаря Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния,
който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците, и заради нашето спасение, излезе от небесата, и се съплати от Дух Святого Святаго, и Дева Мария, и си стана човек, и бе разбран за нас, при Понтия Пилата, и си страда, и е погребан, и възкръсна третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и праща Боже за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И Духа Святаго, Господа, живото горящия, който от Отца и славя, Словото се прокламя и го славя на равно Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, Светена свята, Вселенска и Апостолска църква, и споведавам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Брат Пан, давай, ела. Хайде да се помоли за дреха. Заедно да се помоли. Молете се, иди за тебе. Моля те, в името на Господа Исуса Христа, Боже, погледни на тези дрехи. Оставени тук с вяра от тези, които се нуждаят от Твоята намеса в живота им, от Твоето изцерение. Погледни милостиво на тях, на нуждаещите се. Прости греховете им. Дай им дух на покаяние, за ако има нещо, което още трябва да бъде очистено в тях, за да няма преграда за Твоята целителна мощ. Погледни милостиво и Твоето благословение нека бъде чрез тези дрехи за нуждаещите се от Твоята целителна мощ. Амин. В името на Господи Христа. Амин. Така. Може да седнете, ако е имало видение, но ясно. Тратори, ела брат. За тези бележки в началото, където ни показа да се молиме, нали се видя като по-исхилендарски се едно, човек с така дълга брада и с перо пише, химикал като перо, пише на един лист и самите бележки както са пред него и отделя едните от ляво, другите от дясно. Не знам какво е това. Нуждите са записани и са предложени пред Бога. Сега се изисква от хората, които са ги предложили, покаяние, смирение, за да могат да получат изцерение. Зле ли страда някой, нека се моли първо той. След това презвитерите църковни да го помажат с масло, а понеже той не може да дойде тук, тия дрехи да се занесат там, те са осветени, ако повярва, Господ ще му даде живот. Това е от тълкуването на това видение. Другото за простатата мъжете, не знам дали е от Бога, но една ръка, която натиска по средата на корема, ма навътре натиска на самия корем и сякаш от другата страна имаше този символ, нали, емблемата на аптеката, която е, нали, смисъл на символа, нали, знак такъв, знак, да, такъв, който все едно е зачеркнат така, с хикс, може да не е от Господа, но може би разчитат
Можда, господинението, не знам. Да, на тия лекарства, кои бяха тук? Да. Да, кажи му на... На Веско. На Веско, нали, това и баща му. На баща му. И други. Разчита на... А, разчита на лекарство. На лекарство. На химия, да. А, да разчита на Бога. Тези, където са в Англия болните, сякаш се казва, че са повярвани на лъжеучение. Не знам, вярно ли е това? За съжаление, ние сме свидетели, техния брат и син, Васко си отиде, брат Тодор е свидетел, отидахме там да се молиме, брат Димчо е свидетел, те са повярвали на лъжа в Англия, че Исус Христос е възкръснал в събота. Абе, какво печелите от това да е възкръснал в събота? Абе, отречете се от тая лъжа, бе. Абе, целият свят вярва, че Господ Исус Христос в първия ден на седмицата записа Библията първия ден. Не пише събота, пише първия ден. Не може да бъде, доказват, препират се, млъкни му вика на Димчо, брат Тодор ни пита, абе защо сте го извикали брат Петър, защо го извикайте бе, да му доказвате, че Господ е възкръснал в събота ли, за кого го извикахте и това момче си отиде, а беше добро момче, добър брат, ревностен. Как отидаха в Англия и се заквасиха с тая лъжа. И това не става, ето ние ги казваме тия неща, защото ще дойде тук това учение и в България. И ще почне да проповядат и може и чудеса да правят и ще казват, това е защото Исус е възкръснал в събота. И народа ще се повлече по този народ. Разберете, давай до там. И за тези, за дрехите, като се молихме, сякаш едните хора, като получаваха дрехите, се радваха, другите не се, смисъл, приемаха дрехите с радост, а другите с недоверие или вид нещо такова. Тие, които ги приемат с радост, те се радват, че са изпратили дрехи за тях, да се молим и за тях. А това означава, че вярват. А други, които го приемат с недоверие, няма как да получат изцеление. Защото апостол Яков казва, който се съмнява, какво? Ще измами себе си. Той е като вълна, ту наляво, ту надясно. Ту вярва, ту не вярва. Така че, ако ги повярва, какво? Като ги занесете им, кажете, сложи тая дреха върху себе си и кажи на болния, благодаря ти, че показваш милост към мене и нещата ще тръгнат и нещата ще се случат. Аз съм свидетел на такива хора. Години наред една пенка страдаше от главоболие. Помолих ми се тук на една нейна кърпа, занеса кърпата и казах, сега служи тая кърпа до вечера, спи с нея и кажи, Господи, благодаря ти, че показваш милост към мене. И след 2-3 дена я срещам, какво става с главоболие? И смея да кажа, какво ли смееш? Страх ме да не го загуба. Нема, изчезна главоболие. Изчезна. И ето, Господ си ги върши делата. Но ако го приемеш с вяра, с любов, с благодарност към Бога, благодаря ти, Господи, че ми даваш тая възможност да се помолят хората за мен. И тогава има резултат. Друг има ли, брат Христо? Понеже говореше за изцеленията, преди няколко години бяхме на Бунина Ливада, а майка Бог да прости, тук на ръцете точно тия стави, бяха се пожали да се подуват в дърява. Това се нарича... Артрит. И на мен поснаха, не мога да си имам тази ръка, та и в другата мина. И застанах при тавона, ти беше на вълна горе, викам, брат Петър, така и така. И като се молехме, ти пак се помоли и за мен, да мина няколко дена, на другия път няма нищо. Слава на Бога. Обаче, Господ остави тук, ето пръст. Няма, не е подут, нали? Ама имам една малка болка да ми напомня да внимавам. Но аз не мога да се махне и тя, защото все пак като фаниш тук нещо, не ми пречи много. Благодаря на Бога, че е верен.
Значи, когато издигаш бележките, издигам, започва така молитвата, има ни метли четка, една така метла четка, да. Помита нещо и чао, от другата страна чака една лопата, тие дето носят по улицата се и така като контейнерче, да го събере това нещо. Но още мете не го е служила това. За дрехите трябва почистване. Това е издигане на нуждите. Почистване на домовете, почистване на душите, почистване, нали, изповядване, молитва, самия, лели страда некои, самия човек да се моли. Милост Господи, помилуй ме. Ама аз съм грешен. Да, не знам, че си грешен, аз съм грешен. Ама Господ чува грешниците, когато се молят и когато вярват. Когато издигам нужди. Значи всички, които имаме нужди, това е това. Така, когато започва да се молиш за нас и кажеш, като кажеш, изцелявай една топла вълна ме убива, изцелявай една топла вълна ме убива. И моя проблем, когато казваме, костите, ставите, моите кости, Господи, моите ставите. Амин. И за дрехите, в самия край на молитвата виждам, има, той сега не знам дали се ползва, има едно такова устройство на времето, като правиха снимки на хартия, фотографски нов се казва. То е едно като плоча, да. Така и от тук. Гилотина се казва. Добре, аз го знам фотографски. Няма спорим, аз го виждам какво е то по крайче така. Гилотина. Снимка. Добре, не мълчи, бе, молите сега. После ще говориш. По крайче снимките. Това да видях за дрех. Да, за дрех. Еми, ще уреже някои неща, трябва да се урежат греховете. При първата молитва, когато се молихме за това, че сестра Иванка кълне, я виждам обесена на бесило. И след това, когато брат Петър се молеше, че се намираме в Божието присъствие, видях един голям вертолет и излетял в небесата. При втората молитва, поне стана въпрос още по време на събранието за брат Димчо, значи виждам една часовникова кула, подобна на тази, която е на централни хали. Просто часовникова кула. Не виждам дали работи часовника, но кулата е съвсем ясно видима. А колко часа беше? Не се вижда, отдалече я виждам. А, отдалече. За този човек, който е с ням дух, виждаме едно шише и от тези търбушони, които се вадат корковите тапи, търбушона току-що е извадил корковата тапа. Господ ще отвори ушите, запушените уши на този брат, но трябва да се продължи молитвата, трябва да се молим за него. Нали знаете там, Исус казал, Ефата, отпуши се. За списъците, които чете, виждам, се изстреляха многобройни разноцветни ракети. И за дрехите се пише на едно голямо бяло табло на стената имената на всички ония, които са дали дрехите си с черно мастило. През седмицата четах от премъдро син Сирахов и 38 глава се говори за лекарите. Ако искате я прочетете, много е хубаво. Какво представляват лекарите и как, защо Бог ги е дал и какво трябва да правят тези хора, като християни. Бог да ви благослови. Ами, друг има ли? И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос да бъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ви, с църквата му на това място и в целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи.